Здравейте, аз съм Тото и вие гледате при Тото. А така, абонирайте се. Първо, да ви кажа, на 15-ти, което е след 2 дни, откакто го гледате това. При Тото в зала. Чудахме се как да го кръстиме. То тук, това е при Тото. Другия сет е при Тото Плюс. И в зала може би ще е при Тото Мега. Така че може да си купите билети от Eventim, мрежата на Eventim и на каста на Театър Театро на 15 ноември. Гост, ще видите, бая интересно. Вземете си билети, ако не сте си взели, или ако има, всъщност аз не знам дали има. Дули, как върват билетите? Ти не знаеш, ти. Има. Ма то сега е 12. На балкона. На балкона. Не знам. Е най-хубаво. Не, наистина най-хубаво. Както и да е. Замете си билети. И така, днес мой гост е един от най-добрите ми приятели в живота изобщо. Не става просто само за нали, музикални приятели. Един човек, който ни е помагал на мен и на Лъчи в буквално най-тежкия период в живота ни. Извън това, че е кариерно най-тежък. Най-тежкият период в живота беше това. Той човек беше до нас. Тогава, когато може би над 90% от хората се отдръпнаха от нас. Не защото сме неуспешни, просто защото не знам що. Не съм ги разпитвал. Не ми дреме. Знам, че той беше до нас. И правеше всичко възможно ние да съхраниме от това. От музиката. Това го правеше той, наистина. Помагал ни е стотици пъти за 100 000 неща. Винаги ни е енгейджвал. Играем заедно в един отбор. Ех, готино. И винаги съм разчитал на него. Надявам се, че той може да разчита на мене. Много го обичам, помагал ми е в много интересни периоди в живота ми. Например, преди да влезна в Big Brother. Ще ви разказваме сега. Той е, не знам защо в България, познат като много добър готвач, като всъщност той първо е рапър. Преди изобщо да прави тия неща. И хората ми казват, ма той е рапър ли е? Готвач ли е? Не, той е рапър. Обаче вие не знаете, че той е рапър. Той е рапър още от преди да дойде тук. Какво ще да кажеш, бе? Тото. Ние всички знаем, че това е готвач. Не. Това не е готвач. Сега ще разберете. Сега ще си поговорим с него, с негово величество. Моят приятел. Човека, който обединява флаговете на България и Италия по правилния начин, ако ги смешиш. Нещо такова ще е. Не знам, много го обичам. На гости ми е Лео Бянки! Лео. Ева да. Батево. Много се радвам. Много ти благодаря, братле. Нищо не съм разбрали, но надявам се, че казали много неща. Няма етап. Разбра всичко, нали? Всичко. Много ти благодаря. Аз се притеснявам тук. Некви хора са сигурно си викат, о, сега това ще трябва да гледаме с субтитри. Не е верно. Лео си говори много добре. Лео си е топ и си е много пич. Първо, Лео, да ти кажа, много ти благодаря за това, че толкова години си с нас, с мен и със случито в живота ни, че се появи в живота ни. За това нещо Бат Пешо е отговорен. Благодарен съм и на Бат Пешо за това нещо, че запознахме. И ако трябва съм честен, човека, който вярваше, сред хората, които вярваха, че ние скандал ще стигнем до тук, това беше ти. Това е истина, кой си каза до сега, обаче. Да. Но от всичко вярно. И другото, но това наистина се си искам беше... да знаеш, съм ти много благодарен за това. Благодаря, никога няма го забравим. Никога няма го забравим и когато сме могли, винаги сме ти реагирали по какъвто и да, нали, какъвто начин сме имали като възможност да реагираме за нещо, за което си ни помолил. Така. До тук със сериозното. Да. Сега, кажи ми ти. Понеже аз знам, хората не знам дали са наясно. Аз го казах. Ти си първо рапър, после ресторантьор. Така ли съм почвал? Наистина ли съм излагал? Не, точно така беше. Беше. Така. Сам, още правя музика, но така? Бяха на 13 години. Тоест, аз съм 74-та година. Не смятате. Много, си много дърд, години. Да, много съм дърд. Така че не броите, врачи. Така, че, но бяха на 13 години, кога още рап наистина не беше толкова популярен. И почва да пише... Не, цялото. Защо пак говорим тук 74-та, плюс 13 години. Не, да, казвам, 87. Че ти си бил в Италия тогава. Да, тогава да. И тогава съм писали първи текстови и това беше точно рапът, къде си говори за социално. Аз писам първите текстови точно за моята група, за моите приятели. За верите, да. За. Да. И от тогава съм почвал да виждам реакцията на тези хората, които повече начало се базикат с мен. Нали? Те гледат какво прави той, нали? Да. Така нататък. После почва да се кефите, защото кога излезем и те пускат, те още тогава има само касетофони. Да, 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 няма MP3 такива работи. Те постоянно пуска отзад, те пак пуска песента и пеете, да. Ма ти си бил социален рапър в Италия. Защото тогава... ти тук сега си като
много весел изпълнител. Не, тогава бях малко по... Да, беше различна цялото живота ми. Нали, идвам от семейство, къде съм имали проблеми, живея постоянно на улица. Как така, бе? Аз съм свършил училище на 8-я клас. Не съм ходил на работа. Ти не си завършил ли? Не. Не знам какво означава. Просто кажи съм... честно, бе. Да, на 8-я клас съм спрял и да каза на майка ми, искам да имам, да ви помагам, да работи, да спечели някои пари. Но начално си беше трудно, защото първите пари не са били чисти пари. Нали? Работи, но работи по друг начин и така нататък. Но да не тежи на семейство, да. Съм го направил това нещо и от тогава той, майка ми вика, каска, той е животно като Батман. Прилеп. Прилеп. Прилеп е дух. Чак се. Аз те разбирам. Аз те разбирам много добре. Нали, как се каже, това животно като Батман. Аз за това давам въпроси на тебе, да, ти да ми помагаш. Аз и те разбирам топ. Да. Ама аз съм ти много свикнал, брат. Смисъл, да. Ние сме толкова години заедно, че просто за мен е... Прилеп, да, прилеп. Да, майка ми това ме вика, защото живее... Аз се забуди към след обяд, към 2-3 часа след обяд, да. И отивам да спи горе-долу към 6-7 сутринта. Това е почти... Това ти е бил деня? Да, това ми беше деня. Не само за мен. На голямото. Еми, примерно първата работа е да чисти коли в бензостанция. Това си беше. Помня, че тогава имаме кибритки, се казва. Кибрит. Да, да. Да. Кибрите се брои. Един кибрит означава, че съм чисти една кола. Ето беше един лев. Една клечка. Да, една клечка. Да. И тогава сложи първа, втора. И към вечерта, примерно, кога имаш 15 клечки, означава, да. Че трябва да получиш 15 тогава лири са били, като лири. 15 лева сега. Да. А това си беше работа, кой супер яко беше в лято, но да. В зимата си беше по-тежко, защото нали, почва да те боли ръцете, цялото. Да, студа и всичко. Айде, то в Италия не е чак толкова студено, но въпреки това. Да. След това просто всички дребни работи, защото винаги са ме изгонили. Навсякъде сте уволнявали? Почти си навсякъде. Защо? Що бе, брат? Давам ти един пример. Отивам да работи в една болница, като в една болница, в едно кафене. Като барман. Да. И почвам да чувам, че този шеф не плащат. И аз тогава си приготви порано. Първи ден отива на работа, работи. Да. Той не ми дава пари. Чакам втория ден, обаче отивам с раница. И почва да напълни раница. Разбираш ли? Вика, аз за всеки случай да съм напред. Викам, защото ти не ми даваш пари. Нали знаеш, просто ако ме предсакаш на мен, с мен 0-0 пак. Да знаеш. Аз спомням един случай. Не си спомня какво беше. Какъв беше повода. Нещо и ти ми викаш, защото да направим това и това. И аз ти викам, Лео, ма ще изкараме ли някакви пари? Ти викаш, виж какво, ако ти се струва, че аз не съм взел пари, ако си ма прецакал от това, нали, къде ще изкараме пари, ако си ма прецакал, да знаеш, че вече ще бъдем едно на едно. Но не, но, да, той вика, да знаеш, че аз съм те преймал преди тебе. и това винаги беше причината. Навсякъде да съм ходили, винаги съм си мислил, че те се ме прецакате, но и те после ме прецакаме. А защо си почнал работа толкова малък? Чакай сега, ти от голяма италианска фамилия ли си? Такава е... Майка ми е... Мито е такъв. Майка има 8... Тотално са 8 брат и сестри. Тя е сицилианка. 8 брат и сестри? Да, тогава няма телевизия. Много явно те... Повече. Нали, да, повече. повече Сицилия, секс. Да, повече секс. И тогава ти мисли, всеки един брат поне има 2-3 деца. За това просто. И кога казваме, че ние правиме нови коледни в нашия семейство, ние почти се събирам към 100 човека като в една къща. Да, коледа преди време. Сега сме по-малко хората, беше се тръгнали. И по принцип се събира към 100 човек с деца, семейство, племенник, брапочети и така нататък. Човек? Вие сте едно село. Да, ние сме в един град. Аз тогава, нали, имаме голямата къща, те идвали всички при нас. Това беше, да, беше като, нали, такива голямите празници. Но идваме, като ти казвам, от едно семейство, къде нямаме много пари тогава. И просто майка и баща се разделиха точно точно кога съм роден аз. Така, знаете, явно са чакали в мен. Да. Демек на 50, преди 50. Аз съм били като проба да видим дали с този дете ще продължаваме да сме заедно или просто да се разделиме. И аз бях причина да си разделя, да ги разделят. Те са били такива, сега какво ще правим? Да. Ще продължава ли тази връзка? Знаеш какво да направим едно дете? Ще видим. И да видим изведнъж детето се ражда. Бащата такъв, вау, разглеждаме се. Искам развод. Не, баща вика, излизам да купи сигари. От тогава не се върна. Не се върна. И тогава живея с майка ми повече и нали, това си беше. Училище аз... Чакай, ма ти наистина ли казваш, че баща ти учил за цигари и са не върнал? Не. Викам, чакай, аз не знам такава история. Той стеше да го разбера бързо, да.
А тогава съм се разбрал, че на 14 години не искам да учи, защото съм били на кога беше? При нас има първи 5 години. Да. После почваше, казва се, медиа, още 3 години. Да. Кога съм почвал тази училище, къде има тези 3 години, на първата година са ми върнали обратно. Тоест, не... Повтарял се. Кога бяха на изпит на 8-я класа, тогава това много яко, защото изобщо не съм има изпит. Не съм учили нищо. Обаче един мой приятел ми вика, Лео, да знаеш, отивай с една фанелка, така? Какво е да е, да си имаш някой фанелката на футбол отбора, така, да. И ти да ти помагат, нали, ако виждаш, че си реакцията, ти пита, кажи малко повече това нещо, просто да говориш. Ако си с тенска на отбор... Копеле, само ти каде не чакай, само, коди аз с фанелката на Джуваноти, тогава аз знам всичко за Джуваноти. Отивам с фанелка на Джуваноти, с шапка на Америка. Не, Джуваноти, Джуваноти певец. Така ли? Не си го чуваш. Аз разбрах, че чак само така. Аз разбрах, че отиваш с тенска на футболен отбор, за да ти помага някой учител. Това ще беше пример. Носи ти какво си искаш, фанелка. Джуваноти е тогава... певец. Да, не го знае, извинявай. Да, добре, Джуваноти той е един рапер. Добре, беше добре. Как де? И той беше с една шапка американска, такива работи. Аз отивам там, викам, сега всичко ще каза. Кога е родено, какво, всички песни, албуми, сингли, колко е така. И отивам, те ми гледам и каза, о, много яка фанелка. Я само ги чакам. Минава го 8-ми клас. И аз викам, и той ми вика, знаме на Америка, кажи какво са с звездите и линиите. И аз вика, чакаме те точно това, какво съм ме преца. Точно познаме то на Америка. Нищо не знае за това какво беше. Аз кажи. Тогава не знаем. И сега не помня. Кои стати има такива държавни, такива глупости, какво са смисли американци. И какво ти в крайна сметка не премина в 9-ти? Не, са тръгнай, защо професор на музика, да. Тогава се сърди с тази от математика, защото тя ми дава някои чисти въпроси за математика. Те, да. Как ще питаш математика, нали, че аз не знам, нали? Да, да. И той просто стана, е, нали, се ядосам с нея, добре, как е, нали, казваме, че искам да го махнем от училище, да. И за какво даваме тези въпроси. И после сам разбирали, че този прози директор просто казали на майка ми, че, нали, дава да излезе от този училище, да. Бързо да отива да работи, да не мизи за други училища. Значи от училище са казали, ходиш да бачкаш, да. Значи на отбор ученик. Не, да просто, да. Сме ходили, да, не, сме имали такиви моменти трудни, аз с един мой приятел Карло, къде сме опитали да направи, да отиваме на 9-ти клас там, да продължаваме. Да. Но бяхме в една училище, къде там влиза хората, кои после трябва да отива да работи. Разбираш ли? Да, просто да. не за учене, повече за правиш да промениш круши, примерно кружки, да, сказа. Да, да, да. Кружки, електро, такива. Механо, да. Да, обаче сърди този мой приятел, Карло. Там има един човек, който беше малко ненормален. В период, ни по принцип там сме били като малко мафията. Тоест, ние винаги държиме продажби на пици, но пица при мен костува 50 стотинки, ние караме на 60 стотинки, да си прибираме 10 стотинки. Още тогава ли си ги пушнал? Затвориме децата в шкафите, изложиме монетите да пеят като на джубокса, такива работи. И накрай този човек, мой приятел Карло, нещо е станало с един човек, кой малко не беше много нормален, нали? Да. Някой петък е липсал. И просто вънка този човек играе и дава шамара голяма на Карло. И той много се са, той е от Южна Италия, много е такова. Удря го и той на злети ден идвам с една шкица. Така и ми каза, аз какво е това, Карло? Шкема. Е, какво шкема? Значи, ние излизаме сега на закуска. Ти ще караш този да дойде до зад такова и аз ще го измислям. И аз викам, добре, сега какво ще сигурно иска да се скара, нали? Това да, чуеш. Нещо да съм, да. И аз отивам пред този Андрея човек и викам, Андрея, с мен тук има нещо да ти каза и този момче дойде с мене и аз само кога върви, гледам да. Агъл, минава агъл, агъл да. Виждам само Карло с едно дърво на стола такова. И не можа да го спирам. Да, и пим, го даре такова и над земята. Болница, такива работи. И тогава те са ми взели на мене Карло и каза за всичките училища в региона, нашия област, ви не може повече да участвате. Така че... В Анголон? Вече, да, в цялата марка, то е още по-голямо. И просто да. Там тогава сме разбрали, че май е по-добре да работим. Тие са били ебати престъпниците. Не, бяхме, да. Да забранат да учиш цялата област. Да. Тоест, тия двамата не мога учат в тази област. Само да казваме нещо на Николай Матия, ако случайно гледат, че сега гледат много блогери и такива работи, да. Това не се прави. Променили си ерата, не го правете да. И така нататък. Не, да. Това е лошо. Не, лошо, да, лошо. Значи и пример лош да дадеш? Не, Кубо, не. Абе, това беше не, лош, правил пример. Не за лошо, но не така измислено. Аз да. Поне, това се пази за мен. Да. Слушай. Ти като барман ли си работил в Италия? Аз знам, че ти си работил барман. Барман, да. Само капучини и кафе обаче прави. Не коктейли, да знаеш. Не си прави коктейли? Не. Добре, дори прибери ги тия неща. Не, алкохол не пие. Просто знам, че не простава алкохол. А пил ли си алкохол?
В Италия ли тук? Тук пил ли си? В тук, България, тук много рядко имам такива спомени обаче. Имаш спомен, че си пил? И, не, имам спомени, има такива спомени, къде малко са такива, малко фокусирани като... Какъв ставаш като пиеш? Първият път, не ги помня. Добре. Добре, обаче помня, че първи път с Део бяхме в едно участие в Добрич. Тук? Добрич. В Клуб Звезда, сигурно. Право, точно там. Отиваме там, беше някой спонсор, беше някой уиски, просто ние сядаме там и трябва да почерпиме. Ага. И аз не пия алкохол, викам аз уиски не го пие. Той беше уиски, ясно. Даме уиски и така нататък, но наведнъж сервитьорки, барманки почва да ме наливат някои шотове. Така. Обаче вкусни. Вкус такава малко на плодове. Има алкохол вътре, но плодове, кой, нали, гълташе е добре. И почва да прави тези шотови. Шотови такова, първи, втори, трети, четвърти, вече не запомня нищо. Ма това става докато пеете. До кога ни трябва да почерпим и на клиенти, пееме, нали, такива работи. И помня дело, че се кача, само има такива спомни, че се качва горе в... и почва да прави само... Сега, тук е дело, аз съм най-голям педраз, нали знаеш той как прави? Най-голям педраз, така, и барман, дай ми едно малко такова, едно малко, и прави само така. И барман отива и дава шот, нали, такова, той... Нали знаеш, прави така. Той прави само така, физиома. Продължаваме така напред, така. И само прави на песен, той прави... Всяка песен. Да, и пи, обаче той явно държи повече. Да, беше трениран, нали такова нещо. Беше трениран тогава. Аз оттам е просто един тюнер. Черен, не помня нищо. Обаче в рамки на някой час съм се намирали вънка с някой момиче, момчета там такова. И вика, аз сега не знам къде трябва да отивам да спи. И вика, добре, как е? Не, викам, не, помня, че мирише на лайна на кон. Те бързо ми каза ипподром. И аз вика, да, ипподром. И аз вика, не знае, ипподром, отиваме. Да. Те са ми останали там, бате, само 56 бунгала има. Кажи, бе. Кое е моето, разбираш ли? Ай, ходи го намери. А ключ нямаш ли? Не, нямам. Той отивам там на рецепция, той човек ми каза, той ми спраща до Део, нали, да остаят. Ние бяхме заедно и тогава аз го каза на Део, отвори вратата, той Део пуска, беше зима. Да. Пуска стаята на 80 градус, брат. Сауна си беше. Само отвори такова, виждаме чисто голо, Део. Да. Чисто голо. И аз това правя. Цялата вънка такова. Вати вика, сега как ще влизам вътре, аз кажи ми. Топло ми е, дупето бялото на Део. Такова, не мога да повярвам. Ви такова нещо. Да. И да. Нищо, просто е нищо. И помня такова. Просто много ми беше зле, злоби само в... помогли ми тук. Възглавница. Възглавница, благодаря ти. Възглавница. Не, ма се научил си се да казваш, да. Защото преди не може. Тренирам вече. Да. Възглавница. Да. И само прави така. И Франки на една секунда. И аз отвори и така, трябва да тръгваме. Део беше. Явно тези час, два, три часа направо ги не сети. Направо я вика, не, Део, не е вярно. Вика, да, че ни чакат вънка. И отивам, качвам се в колата. Ето, качвам се в колата и съм спал цялото ден на маджото на Младен. Колата на Младен. Да, маджо Баркалдо да държи. Баркалдо. Точно са спали такова нещо и само се забуди в София. Да. Цялото с шоколада тук. Защо има цялите шоколадови киндър на такова. Да. И аз с топлината явно такова. Те си се отворят цялото такова. Лайна. И аз само излизам и вика, маджо, всичко наред. Той ми вика, всичко е окей. Само гледам цялото такова. Бързо затвори врата да вика, да не вижда той. Цялата кола беше пълна с шоколада. Направили му шоколада. И той си мисля, че беше друго. Мириши на контур. Мириши на контур. Ето го наше, да. Това беха годините 4D на всичките тия приключения. Само, да, още едно нещо. Део се познаваме. 2005-та точно излезе от Big Brother. Той. И да, първата среща беше той и Льора. Трябва да се качваме при Явор Росинов на Булгар групата. Да, да. Да се записаме Пази маса, първата песен. Точно така. Пази маса. И не говориме много с Део, малко говориме. И помня само как той, нали, малко трябва да счупи гипса с него. А чак сега, искаш да ми кажеш, че тази песен не е била по ваше желание, тя била продуцентска идея. Точно така. Песента беше записана от Ицо Казарта и ни трябва текста негов? Да, и трябва да се качваме горе да записваме при Явор. Качваме. Лео, пази маса. Излизаме от колата, влизаме го, бяхме аз, Лора и Део, и се качваме на стълби и само това малко да разчупи гипс, Део,
точно бях, аз бях зад него, той само ме пруня на лицето. Такова, и аз го гледам и така, е, бате, трябва да свикнеш, е. И аз го гледам, и аз тогава вика, копеле, много ме кефиш, да знаеш, такова. От нас ме вече. Ти си си намерил, си си... И не, е, записваме песента. Та песен е ли на, на българска армия? Ето я, врачи, да. Ето я, пази маса, врачи. Е, е, страшна песен. Я моля да пуснем малко. Има ли още? Къде беше? А може ли да не тогава можеш? Тогава няма интернет даже. Има ли интернет тогава? Не, не знам дали има интернет, сега жим. Но, може може помня... и да има, може. Се баро майката беше, обаче не се чува, съм го казал. Да. Твоя хит за мен е Street File. Ти си бе група The Mission Mail. Моя цел е Сантьяго, Сантьяго Бернабел. Да? Твоя чалга фен пари на палма в мен и на всички паби от квартала. А като пие само хаби материала, не знае защо. Той като мен е има old school. Сещам се за 4 рима от Ливърпул. Енши куко е тука и куко е фул. Ети нова рима, ети ново кунг фу. Аре стига на у последния клуб. Да, да, то си мяза на Ицо Хазарта. Да, то си мяза на Ицо Хазарта. И това, и вие не сте били авери тогава? Не, ни тогава сме развалили песента на Ицо Хазарта. Истината. Не, обаче беше голям кеф, защото това, нали, беше първи път, кой... Ни с Део тука, може би, беше трети или четвърти път, кой се виждаме и усещаме, че имаме така... Имало нещо помежду. Да, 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 да. Имаме такива ситуации. Това вика си остане, да, да остане между нас си. Нали, имаше и такъв вид, да, една жена се опитвала в влака да, да, да качи куфъра, да си качи отгоре. И бута жената вътре в, в, в купенцето. Само тя е един старец от Враца. И тя дига куфъра, бута, бута, бута с 300 зора. Значи бутнава вече накрая. Праднава леко. Се обърнала към старец и рекла, господине, може ли да си остане между нас. Той река, как си остане между нас, ма, отвори прозорец, това да влезе. И тази ситуация, има нещо между вас и имало нещо между вас. Да... С Део няма как да останем нещата между нас, винаги ги казвам. Чак само за да приключим, а пил ли си в Италия, понеже говорихме за тази тема? Да, в Италия пил да, си? Да, да. Спомнеш да, си, примерно, да, първият ти път. Това е много брутално. Винаги е много първия, гадно. Първи ти напиване. А, да, първи път беше нова година. Една нова година. Да. Кога бе? Да, една нова година. Обаче това, че ми прави впечатление, е, че празнуваме в една къща огромна с басейн, така нататък. И има два добърмана, много лоши. И собственикът ни каза винаги, седите вътре, не излизате, нали, не трябва да сте опазни, те не ви познават, така нататък. Опе. Сутринта са ме намерили в гаража с кучета така. Аз с кучета. Това беше, това беше... А ти пак не си го спомнеш как стана? Не, аз не спомнявам винаги това, което човека ми каза, разбираш ли? Да. Да. Втори път, да, пак година, нова година. Естествено, на нова година. Блока, с да, ним бяхме на последен етаж горе и собственика вика, не, кога е нова година, не се ходи в пощада долу, защото те фърлят долу, нали, от всичко. Бомбичките, да. Къде бях аз? Долу, долу на пощадка. Не, не, пиратки, бутилки, стъкла, такива работи. Аз бях долу в пощадка. Да? Една бутилка шампанско ми падна в главата. И аз помня така как усещам как е нещата, защото не се чупи в главата, се чупи злета, че ме удари. А той е на 8-ми етаж до главата. Да. Усещаш, нали, знаеш, да, истинското шоку, да, но кой прави така... Истина е това. Явно кой, някой, кой го мисли, явно е го пробва. Така ли също се чува? Да. Усещам така свирането, ударено и навънъж усещам как е, не съм много високо, аз съм, но останах като джудже. Становаш по-древен. Такова, вика, копеле, вика, къде, къде е, бързо търче, търся къде е линейка. Къде е линейка? И отивам на място, къде има линейка, обаче аз бягам там и тръгна тук, обаче не знам защо искам да ходя. Ти пиян? Не, не съм пиян, явно нещо е станало в главата, да, ми, такова. И тогава братучет ми ми намери там, че явно без, как се каза, без знания. Без знания. Без да знае. Без, не, да, без да знае. Намерил те. Без съзнание. Без съзнание. А, без съзнание. Да. Намерил те в безсъзнание. Без съзнание, да. Той ми взели и отиваме в линейка в болница. Да. С сирене, така нататък. И лекар ми вика, утре трябва да си направиш нови документи. Ти не знаеш къде, защо, как си успял. Защо вика ми, в главата са ми направили така и това да. Сега леко разбирам защо има такива проблеми, че не помня неща. Текстови, кога пея, такива работи. Нали ги знаеш как е. Знам, да. А този проблем съм го разбирали, кога пея с една група, Санта Крю се казва. Е първата група, кой в Италия бяхаме. Че имам този човек, кой ми каза, Лео, да, имай правит. Кога пееме на живо, той ми вика на мен. Да. Асо се казва. Да знаеш, ако те гледам така с очите, означава, че не помня текст,
ти трябва ти да трябва ми... Кукаш. Да, и аз викам, копеле... Не съм чакай, човек. Не, викам, аз, без да го кажа, викам, неспокойно. Нали? Аз знам, че аз се доверявам в него. Да, разбираш, вика, да. Спокойно, нали? Аз съм тук. Почва да пееме, той е такова, такова нещо и нали почва, той е негото комплет. Той почва, нали, аз се опрям, и ме гледа, и аз само го гледам и се връщам обратно. Да не го гледам, да се прави, не съм че не видял. Не съм те видял, брат. И той почва фристайл и аз вече казах, копре, това сега трябва, кога трябва да почвам аз? И аз почвам фристайл. Едва ме да сме направи фристайл. Ти между другото си добър на фристайл, аз знам, че си добър на фристайл, но на италиански правил си ми. На мен е, да, всяка... тогава на Габрово бяхме, помня, беше много хубаво. Така ли беше, да, на Габрово? Да, да, беше много хубаво. Габрово беше ужасяващо. Както и да е. Добре де, ти как се озоваваш в България? 92-а година, за първия път, това пак не беше казметливо момента, защото аз престигам в Коледа. На Коледа? Тоест, да, точно природа на Коледа. А между другото, сега разбирам, що не пиеш, да ти кажа само. След тия истории знам, що не пиеш. Да. Най-грозно, защото престигам точно городу на 22 декември. Да. И отивам да гледа пицерията на баща ми. Много голяма баща Бургаса. Има пицерия, да, на Бургаса на три етажа. Пицерия първи етаж, втори, трети етаж. Брат ми пуска музика. Диджей беше. На трети етаж има дискотека. Ти колко ти имаш брат, сестри, да, колко имаш? Брат и сестра. Брат, сестра. И тогава... Ама чакай малко само. Значи като ми кажа, че баща ти има... Той е вече установен пицар в България. Така ли? Има вече ресторант. Готвач, да. Да. А, готвач, да, не, да, само пицар? Да, да. Не, той е само готвач. Аха. Ресторант, но имаме пицария. А, значи ти затова идваш в България. Точно, има някаква причина. Защото аз викам, как от Италия ще зафруиш па точно в България, не заминаваш някъде на друго место. Той тогава има едно семейство българен, кой са го поканали в Бургас и видя, че няма италиански ресторант и тогава той иска да отвори ресторант тук. Разбираш, оттам и... почва всичкото. Да, и ти идваш чак 92-а. 92-а отивам, а баща ти от да кога го е тук? Той беше 91-а. А, една година, да. Отвори ресторант, аз отивам да го види. Само че отивам там, 21 декември, да, сутринта, и баща ми вика, искаш нещо да ядеш на обяд? Викам, не, вечерта. След обяд дойде НАП, затвори, не НАП, полицай, затвори заведение, не може повече от тогава са затворили, не може да питам. Защо тези собственици са продали... заведение, са го продали на някой банка. Те тогава са ни правили фалшиви документи, всичко е. Тогава почва да разбирам България как трябва да стъпиш в България. Да. Че просто правилата няма. Това си беше истина тогава. И сега малко повече. Еми нищо, той явно казмет или не казмет, с помощта на, аз съм го писал между другото в моята книга, с помощта на Жоро Мечка, който беше наречена така мафия в Бургас, София, да. Този Жоро Мечка ни е помагал да даде 10 000 марки да се премести. Ние нямаме пари. А баща ми беше малко претеснен, защото викам тези 10 000 евро, 10 000 марки, колко марки пари трябва да ти даваме екстра. После колко трябва да върнем. Лихва се едно. Лихва, да. И той вика, за вас нищо няма. Айде, и аз, и тогава баща ми, ние сядаме в семейство и викаме, тате, не го прави, защото не знам кое е той. Така, и, нали, не се рискува такива работи, но той рискува. Той взели, на следния ден идва с 10 000 брой пари и ние се местим и в ресторанти. В рамки на 2 месеца и половина, 3. Как така се местите в ресторанта? Тоест, този ресторант, който са затворили, да, е, ние сме взели цялото оборудване, ага, и сме кодили в другото място, близо. Друг ресторант. Къде обаче беше много по-успешно от първи. Първи беше много по-луксозно и хората не влизат. А другото се беше по-обикновено. И тогава от първия ден имаме страшно много работа. В рамки на 2 месеца сме върнали тези 10 000 марки. Ние викаме този човек и този човек наистина не искали една стотинка повече. Даже идвали да вечеря това. Така че аз имам такиви спомени. А той що го е направил? Защото беше фен на нашето семейство, защото вижда, че цялото семейство работи ми. Той си беше клиент и просто ни е помагали. И тогава, нали, сме благодаря на този Жоро, просто наистина сме били такова. Сиреч, тебе ти се наложило да учиш български на бургаски. Въй. Не, доколкото разбирам, ти... Пили, такива неща. А ти там ли научи български? Е, да, развален български, да. Той не е развален. Той... Мое. Не, че е Бургас. Ага, развален, е. Мое, да. Ти си го научил развален. Да. Ми, да, май, странно по принцип. Но да, да. Е, сега вече по шопен съм. И фактически ти от Бургас започваш. А какво е? Аз знам, че нещо си имал на Ахтопол. Судзопол. А, на Судзопол. Ахтопол беше песента Градина с мокиня, направи се на свиня. Тая другата въпрос. А на Судзопол какво си имал? Судзопол сме имали 3 години едно заведение в БЧК. Така? Къде те по принцип сме кодили там. Иска само да ти кажа нещо, колко беше комуническото място. Верно. Да, много старо. Ние не може да направим ремонти, защото, нали, пак от БЧК не може да се пише. Да. Обаче, само да ти кажа нещо, кухнята. В
влизаш вътре. Аз понякога работи, после излиза с приятели, с Чанко, някой мой приятел, отива на дискотека и после малко искаш да ядеш. Така че влизаме пак в кухня, пускам ток и само се вижда клебарки насякъде. И аз вика, Луча, как ще го сдържиме това нещо? Викаме фирми да ги оправим, а те по нощта излизат, разбираш? Да, излизат и купона, те отива на купона явно, такова. И ние ги изненадаме. Вика, ето ви така, ете пърза тръгнаме. И вика, то е, не може да се направи нищо. И вика, това не е наше място. Ама това вече ти сам ли си го направил или пак и с бащата? Не, бяхме сам, оттам насама с Лучия. И тогава... Ама чак сега, Лучия е жена ти. Да, да. Ма тя от Италия. Да, и тя тук ли се запознавате или от Италия взимаш? В Италия, тя танцува хип-хоп. Чакай да ти кажа историята. Кажи, бе! Сега ще кажа. Бяхме с този Асо, къде пееме, бяхме в един конкурс и спечелиме награда за най-добре песен. И ние отиваме. Аз ти казвам, бе, тия си били рапъри в Италия, real shit, бе. Да, имаме спечелиме и отиваме да танцуваме в един клуб в да морето. Танцувате? Да танцуваме. Просто аз казах, в една дискотека. Рапъри, да, дискотека, да види, там има танцорки. Ага. И отиваме там и диджей беше нашия човек, музика хип-хоп. И просто там беше Луча с неговата компания. Луча беше... В кой град е това? Анкона. А, там при вас? Да. И тя танцува просто хип-хоп с тяхната групата. И те, нали, прави такива хореография. Да. И беше много яко, разбираш? Да. И аз тогава вика, сега как ще я познавам с тая? Вземаме един фанзина. Това фанзина е едно списание. Списание взимаш. Къде имаме снимката моята с Ice Cube. Тогава бях в щати и те пише един такова, къде аз съм снимали с Ice Cube. Ама имаш твоя снимка в италианско списание с Ice Cube. Да. И аз тогава... Защо бе имаш такова списание? Защо, нали, ти казвам, че рапът не беше толкова много такова и ти да се снимаш с Ice Cube, актьор и така нататък, си беше доста голям. Те са ми правили интервю. Ама те в Италия вече са те имали за популярна личност тогава, защото ти... В моя област, да. Нали? И от... Стоян, то да. Слушай, и отивам. И, да, и показваш. И казваме сега, нали, трябва как се запознаваме с нея. Викаме, чакай, отивам с такова. Нали, отивам пред нея. Викам, да. Това съм аз. тя вика. И затвори. Стръгва, какво да казвам? Вече не знам, свърши ми думите. Защо? Чака, и тя ме вика, аз, да, какво и... И това. На следия ден обаче, нещо не е нормално, пускам музика аз в мой град, в моето село, на морето, на плажа, пускам хип-хоп в плажа. И тогава виждам отдалече една момиче, която аз никога не съм видял се случая. Тази момиче винаги поблизо идва по мене, обаче аз не може да я разпозна, че беше тази, кой беше вчера. От клуба. Тя беше тъмно. А тя се приближава, Аз я харесал. Тя се приближава, ми вика, ама ти си този човек от вчера. От списание. И аз вика, да, ти? Ми вика, ти си. Ти не си дошли с писание. Вика, о, ти си тая. Вика, да. И тя ми вика, ема с нощ ти беше тъмно. И аз вика, и аз така казвам също. Че беше тъмно, не сме видяли добре. И от тогава почвам да се чатиме, нали, с телефонни съобщения. Да. И тогава се запознаваме. И да, беше трудно. Начално си беше наистина трудно, защото тя има гадже, така малко открадна тя пада да се ска. Не е окрана, тя има нужда от нещо Ромео, различно. Ромео, открадна ли я, бе? Така стана. Признат. Тя вика, ти си баща на моите деца. Ти си баща на моите деца, тръгвам с тебе в Созопол. И край. Тя не знае защо се развали този живот да дойде тук, но как да е. Ама тя между другото, тя говори много добре български. Аз се научи. Само, че тя научи по-добре от мене, това е. Само, че не е ударило шампанското в главата. Да, това е. Преди години. Това е причина, да. Ти ли я научи? Браво ми, добре, преподаваш, значи. Да. И сега децата ми прави забележката, знаеш ли? А, децата? Не. И двамата? Едно. Едно прави повече за билешката. Показаме, един път гледаме работи в BTV на Живот е непрекрасен и имаме всеки година правиме грешките моите, кои са хиляди милиони. Те са глупари, те са хиляди. И те по принцип са ги пускали. Аз, нали, с голям кеф, когато имам семейство в къщи, пускам в голямата екран и вика на децата, сега гледате, малко да се смея, нали? Гледате сега тази каква е. Пускаме и само аз. Гледа Луче, тя ме гледа и аз вика, защо не се смея, нали? Никой не се смея. И накрая свържи всичко и аз вика, кеф ли ви? Е, Николо, тате, защо се смей? И вика, ма не ли симпатично? Кажа, не ти е ли странно, че не може да говори български? Направо пана ми сърцето, вика, да, вика, тате, ма това е чар? Вика, чакай малко. Аз мога, но викам. Дай полеко. Аз мога, ама дай полеко.
Ама не, той го е учил в София, пъти в Бургас. Да, те, да, те. С различията. Да, аз това си викам, защото като беха малки, се чудах, викам, малките са като порасна, че говорят перфектно български. Ще прати забележка на баща си. Тати не се казва, така каза се така. Той на английски също ми направи вече. Той е и на английски ти прави забележка. Ти си много добър на английски, между другото. Ние често говорим с теб по съобщенията ни съвсем на английски тук. Ако ги пусна на хората, те ще са гръмно. Няма, не ме получавам съобщение от Лео. Motherfucker now. Motherfucker now. Как си тут? Motherfucker for the real shit of making shit of ragged shit. И аз го слушам, викам, му викам, Лео, what the fuck? Той второ съобщение. Father Wagley, ако му е фуршен, я фугем, мол. Не е важно, аз върши винаги с Рима. Sky, my wonderland of tonight. Yeah. И малфака нал. What you gonna choose me? I love to do but a re. Винаги трябва да свърча с Рима. Да, чисто. Един път седим с Лео. И Лео ми праща. Аз съм вкъщи. В Кенеф. Пижам. В Кенефа. В Кенефа съм. Върша си работа. На белия трон. И седа аз на трона и Лео ми праща снимка от Италия. На плажа. Опънал се. Невероятен. Хубаво синьо море. И аз викам, то сега какво ми се фука? Ма ние нищо не си пишем. Само получавам снимка. И аз му снимка, аз му си свалил гащите. Снимка, аз му си свалил гащите. След малко, буквално веднага Лео ми праща същата снимка. И му викам, какво правиш ти? И так, лъжен те. Викам, реших, че си на морето. Той, е, бях преди месец. Е, да. Аз викам, ама реши, викам сега да ми прати снимка. Да, да ти е гадно. Муника, аз имам много резерви снимки. Зависи какво ми спраща хората. Имам всички. Ти си готов. Имам папки. Виж, то леят на душ. Храна, да ги ра. Зависи какво ще ми бъде и аз бързо да ги. Я кажи сега ти там в това време, докато си бил с Зопол Бургас, тогава някъде ти решаваш да отидеш в Big Brother. Нали тогава? Защото ти като иде в Big Brother, каза, че си от Бургас. Как беше моето кастинг? Сега ще кажа моето кастинг. Аз идвам 2005 година, Судзопол, четаме, търсиме за Big Brother, таки на Салбади. Тогава беше по телефона. Да. Да видите, аз искам да участвам, но моето български е малко развалено. Ете вика, точно това ти търси ми. Защо имаме дзиганин вътре и търси ми развалено български. Вика, ако искате, се повядате да правим кастинг. Отиваме в София и тогава аз не познавам никой. Ники Никол, Нико Тупарев. Чакай малко. Ти се записа за пари, за слава. Не, за какво? За реклама, за ресторан. За реклама, това за ресторан. Беше, да. Да. Защото при нас беше 6-7 година в Италия. Знам горе-долу как е. Да. И тогава отивам в София и тогава, като ти кажа, не познавам Ники Никол, Нико Тупарев, Тушев, така нататък, влизам вътре и те са били в една огромна маса към 10 човека. И, така наредени. Да, наредени и ти сядаш пред тя. И те почват, и това го знам, защото съм го направил в Италия този кастинг, че те провокират. Да, провокират. И почват да ти казват, добре, ти идваш тук в България, италианец, мислиш, може да ебеш всеки една жена, нали? И аз викам, не, аз идвам, имам жена от Италия, не съм взели българка. Довел съм. И аз бързо отговоря на такива въпроси и ми вика, добре, ти знаеш какво ще стане, кога стане голям? И аз вика, да, дебело. Да, не, аз викам, дебел, плешив с мустаци. Типичен италианец. И те продължават да ме дразни, нали, такива работи, но ти, нали, знаеш, ти си от село, нали, си от Рома, Милано, да, вика, да, по-добре, от село, по-добре, нали. Като Бургас, викам, и също аз съм в Бургас, и така като тук в София. Не, такива работи и накрая явно те не усещат, че няма такава реакция, коя да, са кефята, нали? И дразни ми. И аз, нали, момчето ми вика, момче, тръгва, е, благодаря ти. И аз ставам, излизам до вратата, обаче на вратата има нещо, кой не съм казали нищо, кой. Да. И аз само гледам, мога ли аз да дам един въпрос? И те само така, студено. Те, нали знаеш, говори. Знаеш, може ли един... тишина. Един въпрос. И те казва, да. Може ли да давам въпрос на вас? И вика, да. Вие имате ли жена? И вика, да, ето я там. Той беше Нико Тупарев. Да. Ми вика, да. Тя е там, жената ми. Може да давам на нея въпроса, значи? И той само ми казва, да, може. И отивам при нея и вика... Кажи, вика, да не случайно вие не сте еба с някой италианец. Тишината такова, да. Излизам и само виждам Деси, кой беше тази секретарка на те, да. Бяла, такова ме вика. Ти знаеш кой си говори? И затвори вратата, не? Да. Ти знаеш кой ти говори на продуцент, такова нещо? Само се отвори вратата, той беше Нико. Пак Нико, да. С ръката. Е, копеле, това беше много яка, да знаеш. Ние се видим и пак, да знаеш, такова нещо. Е, явно това беше провокацията. Провокацията ще беше яка. Те търсят да не си равен. Това беше последното нещо, което трябва да е върнем, разбираш ли?
Значи, предложил си на жена му на Никото Парев да е бе италианец. Не, питал не съм предложил. Е вика, да, те много дразни италианци. Италианци, италианци, накрай да. Вие... Тебе, я, явно италианци. Нещо стана с някои италианци. Толкова много да, дразните. Да, да. Да. А после нищо. С Нико и с Никол бяха много така близи. Да, да. И преди да влизаме също, те са ми казали... Тук Big Brother няма сценарий, няма нищо. Какво иска да направиш? Направи само единствено, кажи понякога какво са разликите Италия-България. Да. Това е хубаво хората да го знаят. В Италия имаше ли по това време формата Big Brother? Защото в България имаше само един сезон. Това беше 5 или 6-та година, да. Ти си, значи, гледал си там италянски? Гледали, да, малко как трябва да се... И добре, да ти как се почувства в тази къща ти? Зле, брат. Защо? Кога влизаме... Първият път влизаме, беше... Той трябва да влизаме от начало. Аз съм влезал като резерва. И тогава беше най... Трябва да бъде Гиннес на световно... Световен Гиннес за най-бедна къщата в света. На Big Brother. Да, такъв е бил сезона. Чак само да го преведа. Това беше нашия приятел Миро. Това е бил най-бедният сезон на Big Brother. Да, да. Тоест не са влезли вътре, само стени. Няма мебели, няма нищо. Просто те трябва да си го строи и така нататък. Е тогава аз кога трябва да влезе от начало? Защо аз трябва да влезе от начало? Те са ми се обадили да ми казват да си приготви за утре и други ден ще влезе в къщата. Обаче... А те дават ли го по телевизията през това време? Не, на мен не. Ага. Ти къде си през това време? В Созопор бях. Обаче те ми се обади от там и ми казали да знаеш, че ще влезе в Big Brother, ще ти се обади обаче продуценти. А не ми са се обадили продуценти, защо той тогава са решили на последното да вземе един Радо Прашка, се вика. Един Радо човек, който е влезел почти год. Да, той е влезна по прашки. Кой те си мислят, че беше хит, нещо такова, модерно и такова. И тогава съм вика супер. Най-бедната къщата, по-добре да седи в къщи, поне на топло, нали, аз не съм свикнал на такива работи. Да ядеш рани в такива, крава, да пиеш мляко, така. Супер, нали? Обаче явно в рамки на време пак ми звъни, аз има как каза, звънеца на телефона, беше motherfucker на police. Това си беше. Motherfucker на police. И аз тогава... Английски. И аз тогава помня, че бяга в Бургас и отвори кашони, за да отвори ресторант. И нали, отвори така и това. Motherfucker на police. Лучия ме гледа, вика, това е Big Brother. Вика, да, Big Brother. Отиваме, нали, и ми каза да знае, че трябва да дойдеш утре, да направиш преглед и ако всичко наред, влизаш. Да. И тогава Лучия плаче много, ма не плаче за мен, плаче защо най-направи се нещо... Не, че просто стана това реалността, че аз много го искам да го направя. Да. Това може да е наистина шанса на нашия живот. Защо ни свършим? Тя се радва, защо свършим всички пари. Ние сме продали последната кола. Тогава помня, че ни стига пари да вземаме мебели. Аз съм продали последната колата ми. Да. Това беше една Меган Скеник. И са ми я продали, за да имаме 6000 марки, за да приключим с ресторанта. И са ми казали, Лучия, ако не върви, ще вземем влака, се прибираме в Италия. Това си беше наистина последен шанс. И тогава аз тогава съм влезли в Big Brother и каза на Лучия, ако случайно нали, имаш трудност, прибери се вкъщи. Тя беше на 23 години. Да. Прибери се вкъщи, аз видим кога свърши всичко в Италия. Ще дойдете, вземаме, пак се идеме тук. Да. Така че аз съм влезли в Big Brother с целта, че тя вече се тръгнали във вкъщи. Тя вече е в Италия, да. А тогава, кога са излезли, тя сама си отвори ресторант, са намерили персонале, говори на български, дойде в хотела, ми показа папички от пари, как се каза, и аз вика, нещо се промени. Да, два месеца и половина, брат. Аз бях месец и половина. Месец и половина ли скарат? И тя направо нещо, коя са за 8-10 месеца не можа да го направи, да говори български, тя във Франкия един месец и половина го прави. Нали, това е. Глед, какво нещо е жената, брат. И наистина тогава оттам се промени цялата схема. И след това нещата ти потръгнаха с ресторант. Добро, да. Виж какво нещо е, брат. Аз съм го забелязал в живота. И винаги трябва да благодаря на тези хора. Аз винаги го казвам на всеки един интервю, още след 16 години, искам да благодаря винаги на продуценти, които тогава са ми правили като щастливи италианци. Ма то, брат, дали са продуцентите? Ти вярваш ли си? На кой? Вярваш. Ауф, много, брат. Защото аз това съм забелязал. Господ преди да ти даде повече, винаги гледа да взима ти почти всичко. Остава ръцете да, ти празни, да вземеш много. Може да е това. И виж как тебе те е докарал до тази степен, че ти си бил продавам и колата, всичко, 6000 до... и ако не стане си тръгвам. Край, да. В смисъл, той наистина иска да изкара всичко от тебе, за да мог да ти даде. Да. Но аз така, че, мислям, че там ме беше също и помощ от...
продуценти, защо тогава те са ме формирали като човек, щастлив, италианец, нали? Да, ти, образът. Да, аз бях на второто място, след Миро, кой спечели. И просто тогава хората наистина са го преценили много на добро и даже аз имаме документи, къде може да показваме, че вотът си беше... Истински. Не беше истински и даже да, имам така възможността да направя скандали. Искаш да кажеш, че си победил Миро. Значи имаме... Мир на пръхъм, че го споменавам. Да, на злетия ден имаме интервю пре нова телевизия, къде отиваме пред телевизия да показваме, да си показваме. Нали? Първо финалист, първото място и второто място. Аз бях на втория ден, отиваме и преди да влизаме, хората, кой там са ми покани, ми каза, имаме документи, да ти показваме от... Че е телефони, че всичко е обратно. Иска да прави скандала, аз викам не. Не искам да го направя. Но там имаше много хубава история. Страхотна история, за съжаление. С Миро и хубавата Елена. Да, има цялата такова. И Мъро. Мъро ли беше? Мъро, да. Мъро взе гаджето на Миро, тази Елена. Да, една такова беше... стана, една история такова. Да, ти беше в този сезон. Това беше страшно приключение този сезон. Това, което ми направи впечатление в Big Brother, че се пуши вътре. Това за мен беше доста тежко. Да. Ма то вие не сте имали нищо в тази къща. Камо ли па да пушите? Сигаре, ама ти знаеш как събира? А, това трябва да ти го казвам. Те няма пари и накрая, нали, фърли сигаре понякога. Фасове такива. Да. Има един момент, къде аз никога не съм чистил в къща, каза да реши и аз да показвам, че чисти всичко. И почва да чисти всичките фасове. И такива работи. Не трябва пипаш фасовете. Не трябва да пипам. На злетия ден Big Brother не дава пари. Иван има тогава. Помниш го Иван? И вика, добре, че ние имаме фазове от цигари. И аз само гледам и вика... Ти си ги свърлил? Имах те. Белео! Вика, еме аз чисти всичко. Ванката, после станахме приятели с Ванката. Той също идваше да рите с нас, помниш? Да. И тогава аз съм фърли всичките фанове. Те са полудяват. Аз не знаеш, че толкова е наркотик. Това нещо, хората полудяват. Ти си бил два пъти в Brother. Да. Един път си бил в Big Brother. И All Stars. А? И All Stars. И един път All Stars. Да. Първият път стана, втори път кой стана? Втори път. Знаеш ли са, големия му етап в нашата компания, че ние, аз, Лео, Део, Играта и Лъчето, аз, Лео и Део сме били в Big Brother. И аз влизам в Big Brother. Помня го. Вратата. Стигам до вратата, брат. Ще влезна в Big Brother. И какво виждам на вратата? Знаеш какво виждам на вратата? Зад камерите, зад охраните, на вратата. Познайте. Лео! Хайде, копеле, мада, факанао! И сами, успех тото цома, факанао! Последният човек, който видях, значи първо видях Лъчето, прегърнахме съчало Лъчето, завих, излезнах зад камери, зад всичко, Лео, ма факанао! Тото цо! Лео му изпрати в къщата на Big Brother. И кой го спечели? Аз го... Поне да го казваш, бате, повина е повина. Аз го спечелих, да. Аз го спечелих, излизам от къщата и Лео вика, аз съм ти малко сърдит. Викам, що е, Лео? Що викам, майка му стара? Вие и Део влизате по един път, ставате първи, аз влизам два пъти, се втори. Вика, се не мога го спечела. Третия път ще го спечела, то. Третия път ще го спечела. Не, пак е второто място, сигурно. Пак сигурно ще станеш втори. Шириш, това е. Втори път, кой сгуби? Златка? Сладка, не. Да. Сладка. Сладка. Загуби от Златка втория път, първият път от Миро. А те, да. Абе, приключение си ти. Биг Брадъра, ама ни помага, елемент. Да. Той втори път ми помагат, защо са родини децата. Да. И поне месец и половина се спава. Един месец се спава. Викаш, абе, по-спа малко. Да. Втори път, как се навива? Навива са пари. За пари. Нещо, да. Тогава хубави са били пари и знам, че отива на санаториум. Да, ще има полежиш. Да, готви. Да, и аз това си само викам, единствено, кога съм влизал, също ми направи такова впечатление, викам, или аз съм луд, или всички другите са луди. Защо нещо не е нормално. Да. С известни. Са били с известни, кои... Да, това е малко по-различно. Да. Трябва да внимаваш как говориш, знай, че те са малко по-позиори, нали така. Да, да. И тогава, нали, викам, добре, Лео, виж, това ти е работа. Ти си платил, всеки ден вземеш по толкова и седиш тук, направиш това нещо. Ми направи впечатление един път за бележката от Ника Кънчев, кой нали, наживо вика, ти Лео, на почивка ли си там, че не си показваш? И аз нали, казвам, да, за парички съм тук, наживо съм го казал и това нещо. Обаче усещам, че това нещо е под сценарий. Нали? Някой ти каза, кажи това да го мотивираш малко. Точно така, да го издразни. И при мен имаш същия случай. Така ли? При мен имаш същия случай, аз там втората седмица казах, а е майната ви на всички тук. Лягам да спа. Той е идеал така каза.
Нали? Да. Легна. Е, това ти е грешката. Ти не си го казал. Виж, ние двамата с Дел скачахме на бойка, картихме къщата и спечелихме. Ти. Е, така трябва да се скати. А ти спиш. И аз казах майната ви на всички. Легнах две седмици, спах като пор. И тогава пак така беше. Ники Кънчев му провокира и те ме номинираха, че само спъя, че лежа. Викам, ако правя съм на санаториум, аз съм взел парите. Да, това си. Аз съм тук на почивка. И тогава голямо ръчкане. Тото събуди се. И накрая се събудих. Да стигнем сега тук до момента, в който ние запознаваме с теб. Аз, честно ти кажа, спомен как аз, ти, Лучо запознаваме. Нямах. Нямам. Спомен беше, че беше значи, 2011 година. Да. Как помниш това, бе? Етап, ти кажи да, верно е. Да, верно е. Да, беше 6 октомври. Горе-долу към 16.50. Бяхме точно при Бате Пешо. Бяхме при Бате Пешо. Ти имаш една прическа половина. Мале имах, свят, да. Да, другия да. Свят, така нататък. И аз вика, леле, тука, или аз съм лут, или те са пак се върнаме там, разбираш ли? Да, бъстъра. Не, обаче не, за първи път ве виждаме така нататък и се кефи, между друго. А това, което ме направи впечатление, че точно слушаме, влизаме вътре Бате Пешо, вие ми пускате вашата песен, кое за първи път, аз между друго това винаги съм ти го казали, усещаме нещо различно от другите. Тоест, как се давате такива римите, не един комплет цялото, но подавам, това, който... Да. В България аз не съм го чувал много честно това нещо. То ние вече не го и правим. Да, но това беше наистина това, кое обаче за мен са ви променили много неща. Кое... На мен много лично ми харесва. Да. И тогава, нали, са кефи да ви чувам и оттам почваме цялото. Оттам ли? Тогава ли сме се запознали? Да. Спомням си, че ходехме, това вече късно. Плевен. Какво е това? Не го помня. В Плевен, в една дискотека. Така ли? Къде свириме. Къде бяхме вътре. Това е бокс турне. Турнето на Box TV. Нас ни взеха заместващи на играта. Играта беше болен. Ага. И в един ден трябваше да направим две участия. Ага. Едното беше в Габрово в мола и вечерта бяхме в Плевен в дискотеката. Е, това трябваше да стане. И тогава бяхме в Габрово, замествахме, мисля, че тебе и играта. И после вечерта ти и играта дойдехте вечерта в Плевен. А, в така. Анаконда. А, може би. А, така. Където Поле Генова накара един от втория етаж да си свали боксерките и да ги фърли на сцената. И става ли? Да. Не е ли тоя случая? Да, не, имаме и другия случай. Може, че не беше Плевен. И? О, кажи. Не, помниш, че ходим в колата заедно, отивам в този място. Стара Загорка. Ти беше взел Q седмицата тогава. Точно това, беше купил Q7. Да. Стара отиваме, Загора беше там, това. 8 човек има цяла клепа. Толкова. 8 човек имаш. Копа, е, так, и... Ние бяхме повече изпълнители. Да, ние бяхме 4-5 изпълнители бяхме, да. Така. Да. Тогава ли е било първият път, който сме... Не, сигурно имаме още и участие такива работи. Обаче това ми направи впечатление, че сте казали, не знам дали ти или Лъчо, пейте и накрая се сърдите, защо ние тези 8 човека не са пляскали. Е, вие нещо казали, вика, вие не пляскате, това неуважение, един ден ще чувате за нас. И копеле, в рамки на някои години, Дел ми се обади първия път. Пате! Ако знаеш, да може да повярваш. Или какво става? Марияна е там! Къде е там? На концерта, бе! На Лъчетото! Е, вика, и какво стана? Хората плаче, фърли си франелки, косата, снърпа и такива работи. И аз вика, брате, той преди 2 месеца не беше така. Да. Е, вика, пате, всичко се промени. Да. Каза, те направо са такова. Така и супер много се кефи ми, разбираш? И вика, това е да се чува, разбираш? Такова. И но от тогава... беше така. Да. Виж, същата ситуация. Като с ресторанта, брат. В смисъл, да. Наистина нямаше никой вече, никой не искаше да чува за нас. А къде сте видяли тази разликата? Примерно от Франки на... Аз ще кажа, как стана разликата при нас? Аз ще кажа, как се промени това нещо? Да. Как в един момент имаше 8 човека на участие и ние бяхме бесни. И как след 2 месеца бяхме боговете, примерно. Това също и интернет ви е помага, нали? Това... Аз ще кажа конкретно как стана. Да. Пътувахме за Стара Загора с вас. Това е точно този случай. Е. Тогава в колата вие са ти и играта казахте, тото напишете ни песен. Гълбово. За Гълбово! Гълбово! За Гълбово пътувахме. Отвори колата, пускате песен, която трябва да е писана за мене, за играта. Не, ние написахме за вас. Значи ние за Стара Загора, вие ни казахте, когато е това лошото участие, вие ни казахте, напишете ни песен за нас и играта. И ние седнахме със Лъчо, написахме песен и като тръгнахме за Гълбово, ви казах, като пристигнем ще ви я пуснем. Две песни съм ви направил.
И ви пуснахме тогава едната песен. Вие се изкефихте, аз си казах, има още една. И аз когато чува Чупе Вариера. Да. И аз и бяхме направили за вас реплея. Да. Да. И ви пуснаха реплея. Това и ти е как, хит, копеле, това, това е хит. Хит това е нашата. Това е хит. Е, ви казах, не, това ние ще пеме. Да, копеле, не. Да. И аз казах, не, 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 Лео, та няма да ви я дадем, та остава за нас. Това за мен, ако бяха пеене, аз е, играта няма да стане толкова хит. Така че за мен това беше като казваш ти карма. Аз винаги съм го казали на играта, защото нали, понякога казваш, е, тогава тази песен, нали, такова, да. И вика, да, бата, обаче, ако, е, ако бяха пееме на ние, може би, че не стана толкова успешна, а те са я направили, кармата показали, че да. Такова нещо. Е, това е вашата песен. Тая песен да. Направихме за вас реплея. Чупи бариери. Само е това началото, ако успее изобщо да, доли да увеличи първо преди да пусне каквото и да било. Е, кой, да. Долго. Само е това първото чу и вика, копе, не, това е хит! Да, наистина, това го помня. Пусни го. Бяхме пред топ хотела. Е, почва. Чупа бариери. Копеле, това е хит! Да. Е, така реагира. Така реагира. Брутално. Точно бяхме зарещо хотела, с къде има един да? Ключ огромен. Тогава да. Отворим врата, я помня много добре този момент. И е вала на вас, това, че сте успяли. И така се промени от тогава. От това се промени. Ето тази песен промени всичко, брат. И пак ми прецакали, нищо не си ми дал, брат. Значи, щом съм те прецакал, значи ти си ме прецакал вече веднъж. Едно на едно сме. Но виж, пак сме тука. Си да. Говорим. Направихме тогава реплея за вас и много се чудехме. Чудехме се, защото в крайна сметка сме я написали за вас. И някак си нали, нещата, които искахме да кажем, бяха във ваш стил. Беше за вас. Не, между друго сме направили Сме други, което тогава... Тогава направихме една друга песен. Беше също сега сме други, сега да. Сме други. Припева на тази песен, знаеш откъде дойде? Не. Сега ще кажа. Ако успеем да я пуснем, той не е, аз се бавам с Дули, ма не е до Дули, компютъра нещо бъгва. Ма се тая. Песента се Аз сме други. Гейм. Сега защо да в Штатите дали, нали? Да, защото сме дали в Штатите. Now we other. What the fuck? Now we other. The rate you're on the world. Аз ще кажа тази песен как стана. Написах тази песен, първи куплет и всъщност само първи куплет написах. Нямах нищо друго. Нямах нито припев, нищо. Дал хера, вика му, че харесва ли ти. Учето вика, да, ще напиша другата част. Учето написа втори куплет. И не имаме припев, бате. И не имаме припев, половин година не имаме припев. А тази песен я правиме, защото по поръчка едва ли не, на Вензи. Тази е за Вензи. А, помня, да. Точно помня, че сте ми казали, да. И Вензи я хваща и прави припев. Да. Е тоя припев. Припева го прави Вензи. И казваме, супер, скандал и Вензи. Айде да го правиме. Пращаме я на Monte Music. Monte Music иска да направим песен заедно с Вензи. Да. И ние пращаме тази песен. Те предлагат една песен Шесто чувство, а ние предлагаме тази песен. И те казват, не, тази песен не става, ще пуснем Шесто чувство, скандал и Вензи. И тази песен тогава, аз ви я пуснах на вас, вие тази да я направим ние заедно. И тогава направихме така тази песен, скандал, Лео и играта, сега сме други. Това ма кефи много повече от Шесто чувство, между другото. Я пусни малко. Върни така някъде от припева тук. Колко бяхме млади. Нали, брат? Слаби. Тъмни. Буч! Има ли ключалка, има и ключ? Имена, не питай за други имена. Успеха ми си е моя вина. Любовта ми към рапа е бащина. Така е. Вие сте пасми на зомби, пеперанки, анаконди, ролекси, златни пломби. Прекрасни са 20 ромби. Яка, яка. Да, това е яко. Макар и луди, но бяхме с тяхните очи. Сега сме други, какви сме вече си личи. И долу, и горе, не ги боря за мен. Много яко. Да, яка, яка. Много яко. Всичко беше яко. Тук има много интересни случаи, между другото, с тази песен. Знаеш ли, че тия... как се казват, контейнери. Да. Тия контейнери на следващия ден сутринта бяха сгубени в Люлин като хотел. А, така ли? И станаха хотел. Буквално на следващия ден сутринта. Тоест ние, ако не бяха снимаме, не знаем къде да снимаме. Така ли? Ако не бяхме хванали тоя ден, нямаше... Всъщност това е хотел, който е направен от контейнери и ние пяхме тогава в склада.
преди да го, преди да го сгубят този хотел. Е, това е едното. Другото, бита е на един битмейкър Тони Фетт, се казва. Тони Фетт същата година спечели за, на, на BET Awards, които са хип-хоп наградите, така ли не, едва ли не световните, за Melody of the Year. Най-добър битмейкър, все едно. За една песен Trap Queen на Fetty Wap. И ние успяхме да вземем бит от него. Те го сравняваха, то викаха му, че е младия доктор Дре и така и така. Един случай с играта, трябва да направим песента. Коя песен? Да, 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 се казва с Бате Пешо. Да, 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 да. Кефи ми много бит, вика, бате, това много яка, дай да го пишем и това стана много хубава мелодична, така нататък. Викам, нали, откъде, питам на играта, откъде е бит? Откъде е та, да. Бате, не се притеснявай. Бит е моето, аз съм го взел и така, добре, хубаво. Направи го, на не такива работи. Пускаме видео, пускаме такова, отива на премиера на телевизия BTV. Да. Или нова, не помня къде беше. И аз преди да влиза в студио, дай да видим с Шазам, нали, дали всичко е окей. Нали, така, излезе ми някой Южна Америка песен. Да. Да. Вика, играта, брат, това, ако някой сега го фана, такова нещо. И аз преди да влизам, бързо писам на този човек, влизам в чат, да, на такова, и той ми отговори. Арабе, той е изпълнител. И аз вика, и, да, и вика, е, много яка песен твоята. Ние сме фенови и сме направили една песен като твоята. Вика, кажи да, кажи да се кефиш. И пускаме видеоклип, да, и той се чуди, вика, много е добра. Ма наистина беше, оригиналната е много грозна на този човек. Увратителна, брач. А ние сме направили яка, нещо, такова нещо. И, и питам, дали мога да използваме в бита и такова нещо? Той ми пише, да, и аз. Играта, влизаме в ефира. Сега може, разбираш ли? Влизаме в ефира. Да. Той даже не знам дали тук пише в YouTube, пише може би тек, музика на кое. Виж на кое. В инфото, да. Защо аз съм го писал всичко просто да, за, да, за да съм коректен, нали, такова нещо. И ни влизаме в ефира и каза, това е бита на един човек, кой е, нали, такова нещо. Пише и тук. Музика, аранжамент. Ето го. Акила Мар. Виждаш ли горе? И песента се казва Indigent. Ето го там. Къде е? Втори ред. Ето го там. Играта, музика, музика, ага. Акила Мар. Акила Мар. Индигенте. Да. И просто, нали, тогава влизаме в ефира и мога да го кажа. Нали, песента е ваша, да, тест на кое това нещо е и музика е така, Акила Мар. И сме фенове, да, той си е човек, той е от мексиканец. Много набързо станала работата. Това те е направо в рамки на някой час. Я дай да го чу това. Това е избата Пешо, не мога, пеш, не мога, да, да не го знам. Колко пъти да се чувствам? Тук сме, сме много. Колко пъти да ти казвам, да, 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 аз съм своето момче. Да. Колко пъти да те моля, не, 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 ти да... Това е Бат Пешо за хората, които не знаят как, да, пее Бат Пешо. Е, вала. Е, тук бяхме малко по-елегантични. Е, готино, готино. Да. Да. Готино. Как така станахте, Вери, с играта, бе? С играта бях на концерт, как, как? Бях на концерт в Недзебър на 50 Cent. Да. Отиваме, няма 4000, може би, човека, не повече. Толко, той беше парти, беше, да, такова нещо. И аз... Остата, играта, 50... Не, без играта, само остата беше отворена. Да, и аз отивам малко по-рано, защото вика, сигурно ще има много хора. И тогава съм ходил точно на първи ред, да, да го види. Е, наведнъж тя беше организирана на някой мис България преди години, не помня името, mm-hmm, сега. И аз не я познавам, но тя ме познава мене, защото аз, да, тогава излезе от Big Brother, такова нещо, и чувам, Лео, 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 и аз гледам и вика, да, иска да се снима с 50 Cent. И я вика, да, ела тука, и те избират 5 човек само. Да. И аз тогава, нали, ходи отзад, скачвам и отивам да се снимам с 50 Cent. Да. Мега кеф, разбираш ли, просто е. И кога излезе от това нещо, виждаме един човек, кой идва при мен, той беше играта. Аз с играта не се познавам и той идва и каза, Лео, аз се казвам играта, това нещо, искаш да направим песента, заедно, такова нещо. И стана точно на концерт. А в рамки на една седмица сме влизали в студиото, тогава беше... Коя песен направи? Светлин беше, Светлин Къслев, Къслев, да. Е, беше... Е, как беше тази песен? Месета. Беше една песен обаче. Да. Някаква песен обаче. Да. Но с играта Айде на морето беше, да, нали, хит, кой на нас имаме, ни пускате имаме нагоре. История. Да. Имаме история с тази песен. Айде на морето. Да. Това е песен на Бате Пешо, да, която я бях слушал една година преди да я направите вие, да, на компютъра на Бате Пешо и го ръчкахме по сяма случай. Ей, брат, пускай я. Той обаче направи по-добре, като ви я даде на вас тогава. Тогава аз съм я чувал и вика, Копеле,
това е хит. Това беше страшен хит. Е, направим, страшен хит. Азиз ви открадна тази песен. Да, тази песен, айде да бъдето, да. Страшен хит. Тогава да, сме направили... Това беше бума. Оттам след това, с Криско сме направили още по също и да. Голямо такова цяло лято. имам една история пак. Аз имам толкова много истории с тия ваши песни. Ма няма, аз като съм бил там, няма как да не се в студиото, като сме били, братле. Еми, да, да. За тия работи. Хайде на морето. Имахме участие в Ялта с Димчо и Фо. Скандал Димчо и Фо. Позе ще ти каза нещо за Ялта, непомнимо. Аз ще кажа, да. Спреха ни на вратата, мене Димчо и Фо ни накараха си платим вход за нашето участие. На Ялта? В Ялта, да. И си платихме вход и си влезнахме на нашето участие. Страшно приключение, както и да е. И след, играта беше там. И след участието веднага дойде играта ми пусна да чуя демото на тази песен. Още не беше излезнала. Така е. Ето тази, да. Да. Градина, смокин, направих цена, свиня. Това е втората, тази е първата. Това е Ден на морето. Да. А слушай на мен какво ми се случи на Ялтата. Ко? Бяга Бургас, излезе до Big Brother. Продуценти постоянно ми се обади и ми каза, ела в София, че има откриване на магазина това. Ела тук на телевизия, да. Такова. И аз само патувам, тогава без да взема едно стотинко. Постоянно премиери. Не се взема стотинки, обаче аз, нали, казвам ти. Знам от Италия как да. Трябва да действа, ще идва. Пари да. Ще дойде, спокойно, пътувай, обаче до момент до тук. Да. Ми се обади от Ялта. Здравейте, ние сме от Ялта, нали сме ви поканили заедно с Мария Илиева и Остава беше групата. Да. Вие, нали, знаете за 13 датата там, такова и аз. Стига вече, не мога, сега ги пове, вика. Не, виж, кога падна събота? Не, събота имам работа в ресторанта, трудно е много. Еми, вика, да, ма ние се разбрахме вече с продуценти, ви не знам дали се чували. Еми, вика, на мен ме интересува. Въпрос, аз имам заведение, събота да. Пълно ми е, аз трябва да гледам заведение. Еми, вика, защо ние просто сме разбрали, че всичко е окей, нали, ще пееше една-два песни. Да. Еми, вика, да, да, ясно ми е, но наистина имам много работа, аз защо знам, че не плаща, нали? Да. И така нещо, еми, викам, защо ние вече сме разбрали за хонорар? От другата страна, тишина. Какво хонорар? Ете ме вика, еме 3000 лева да. От моята страна. Кога? Ете ме вика, другата събота. Не, колко часа? Ете ме вика, 22 часа. И аз, 8 часа съм там. Ете ме вика, какво правиш 8 часа? Ще помагам. Да, аз си мисля вече как трябва да чисти туалет. Не, след това да пее, разбираш ли? За 3000 лева. Да, нещо аз... трябва да се прави за друго допълнително. За първи път да взема пари, бати 3000 лева. Да. И тогава беше точно спонсор, беше на Cartoon Network, там голяма телевизия и за това да. Са дали пари. Да. И бате, за това първи път вика, това си е проституция. Чиста проституция. Как съм ми се издали такова? Каза ми кога и колко часа там, сам в 8. Идо. Да. Между другото, ние като... имаше един период от участията, които бяха от Мези, от ваши участия да, с играта. Предимно на ваши участия вие ни взимахте да ви подгряваме. Аз и Лъчо Скандал. Където можеше, винаги ни взимахте, брат. И винаги ни уреждаше парите. Да. Ти си ни беше менеджер на нас. Направо. Да, направо си ни беше менеджер. Те не съм ви взели нищо, разбираш ли, разлика с други. Колко съм добро човек. Не знам дали не си взел. Ма да си взел след тая. Няма никакво значение, защото си ни помагал. Звънеше и ще брат участието, участието. Където имаше Лео играта, Скандал бяхме с тях. Да, да речем, това беше допреди някои години. После, кога почва да ви търси за другото, ми казвате, бате, това са вече по-малко пари. Вече ние ви отиваме повече. Викам, разбирам ви напълно. Така че. Да, и ние решихме да ви викнем на едно да, в арената. Да. Беше много. Бате, това направо си беше уникално просто. Да, там беше много готино. Беше... С Дел бяхме в една съблеканята. Не знам Дел къде я намери тази съблеканята. Дали, че 3 км долу над земя, бате, само аз и Дел бяхме, да. Аз това не го знам. Уф, той говори и се чува екото три пъти да отговори на него. Лео, Лео, всичко, променете името, разбираш. Кой е? Ти, кой? Аз, ти. Колко човек сме, само и него бяхме, да. Уникално ви. Дел, викаме ви, нали, там за концерта и... В деня на концерта, примерно, викаме, всички събираме в 5 часа. Дело идва, а ние сме там от 11 сутринта. Дело идва в 3, примерно. И по едно време звъни... Така, на Мартийка, така с ръцете отзад и върви, нали? Така? Не, той седи в колата. И не слиза. Една единствена кола на паркинга на Рен Армец, Дело, в нея. Звъни телефон. Дело звъни на майка ми. Тя до мене. И само чува майка ми.
Какво става, Дел? Спокойно, спокойно. Спокойно. Дел стои пред Танер Мец в колата и реве с глас. И учувам само Хани! Момчетата са на билборда! Така не мога повярвам. Дел, той е рева с глас, брат. Умре от кеф. И не можа да влезне. Един час седе отпред в колата да реве пред залата, че гледа, че сме там. Виж какво нещо е. До каква степен, брат? Си обичаш приятелите и да се радваш за техния успех, това, защото повечето хора не са така. Да. А пък с вас имаме това щастие, брат. Като да. Имаме някакъв успех, защото ние сме малките в нашата компания от тия 5 човека. Аз и учето сме малките. И вие, батковците, като видите, малките се развиват и вие ни се кефете, брат. Това е готино, много готино. А, не, това е истина, си е такова, да. А, тогава наистина беше много емоционално. Не за нас, за вас беше, разбира се, нещо уникално, да. Но и за нас също беше голямо удоволствие да... Беше хубаво изживяване, това беше наистина много хубаво изживяване. Еге, Дел Педерас. Той е наш, какво ми вика, преди да се качи на сцената. Ето ги, другите две. Ко, пеле? Три, четири, колко педерас има там? Да, пет педерас. Пет педерас, пеем карамбол тук. А, да, вие. Е, верно, че имаме още една песен. Да, карамбол. Аз съм забрал, имаме песен карамбол. Ето къде е сега сигурно. Фаща ръка така, той нали знаеш. Да, фаща такива. Танцува. Така лека. Дел, страшен приключенец. Страшен. Периодно, кой бяхме на турнето заедно с Дичо, беше наистина уникално. Карамболото. Мале, брат. Как се смяхме, брат. Тогава, ето тогава, аз казвам на Лео. Лео, брадър, ще влизам в брадъра. Лео вика. Така ли? Сега, слушай много внимателно. Да. Внимавай. Да. Това да правиш. Така, така, да направиш. Всичко. Гледаме в туалетна, защо кога се реши, може да има някой камера така. Ти знаеш, че първия път аз кога отивам. Това не съм ти казал. Не си кажи. Отивам в туалетна и вика сега, нали, болки, такива работи, какво да прави. Ако прави аки, може да пръня, това е некоя, защо се чува, нали? Той има микрофони, такива работи. Взема микрофон тук и сега го питам малко да спъне дупето да не е пръня, нали? Такова нещо. Обаче, вика, мати, това е първият ден. Той има 3 месец и половина. Всеки ден и така ще сме боли корема. Разбираш, и каза, и това почва, вече боли ме фара. Разбираш? Да. Помня на финала, бяхме с Миро, да. И те тогава са дали на живо. За първата година дава на живо, да. Ние вътре е лайв, да, такова нещо. И тогава той ни кикън, че каза, сега отиваме на реклама. И аз каза, Миро, отивам туалетна направо, не знаеш, стомак, финала, корема, нали, усеща газ, такива работи. Вика, отивам финал, отивам финал. Отивам, бягам, защото трябва да пикам. Бягам и защо викаме реклама, нали? Спокойно. Бягам и до кога бягам, чувам само, че влиза пак отново Ники Кънчка. Лео, къде ходиш? И аз. Сега ще видиш! А това беше... Така, вече го правя с голямо удоволствие. Сега ще видиш! Такова нещо, те голямо смяха има вътре. В финала цялата България гледа и ти направо да пръдиш. Сега ще видиш! Какво не могат. Един месец се повина, държи и вика. Аз си го спомням. Кога ти казах, че влизам в къща и ние сме на това турне тогава. И сме всека вечер в различни хотели по морето, спиме, нали? И трябва, аз знам, че като свърши турнето, веднага ме взимат в къщата в Big Brother. И Лео вика, сега бате ще ти кажем. Значи вика, като влезнеш, вика в туалетната. Първото нещо, вика, първият ден, дето правиш, фащаш микрофона, вика, като ще сереш, слагай долу. Вика, пардиш на микрофона, вика, добре ли е, добре? Така, вика, дразни ги горе, вика, да си изключва, вика, слушалките. Аз викам, Лео, брат, това ми викам най-големото търсене, защото викам сме 18 човека, как ще ходим 18 човека в един КНФ, брат? И той каски, сега какво ще правим? От утре, вика, сутрин. Ставаш, вика, след участието. Ставаш сутрин, аз та чакам, вика, в хотела долу в рецепцията, вика, ще ходим некъде в курорта да серем в заведенията. Викам, как така, бе? Тренировки. Чак, да, тренировки. Чакаш има сека сутрин през цялото турне, долу на вратата и аз ставам, сънен, отивам да сера в неко заведение. И Лео по мене. Айде, бате, пием едно кафе бързо и сереме. Сереш ти, серем аз. Не има значение. Ние сме днеска Царево, Лозенец, такова. Той е намерил заведение, намерил ресторант. Хора да има, да мога да сереш там вътре, пред тех. И вика, така, бате, ще ти мине спокойно. Вика, давай. Това си беше Водимър спорт. Водимър 10 дена ма води навсекъде да сера по заведенията. Това си беше спорт, наистина. Да, и като влезнах в къща на Big Brother, всички гледам ги притеснени. Пиеме първата вечер, пиеме, тие всички са притеснени, не знаят сутринта сега какво ще правят. Аз съм такъв. Елате с мен да ви покажа. Спокойно, аз тук от 2 седмици ходим серен бате по заведенията. Минал съм школовка, разбираш. И се чудех как, нали, викам, абе, Лева ми, как то не се заключат вратите. Викам, как да стане хората, как ще знаят, че има някой вътре. Той като отиваш, взимаш, вика, една кърпа, взимаш си твоя халат, вика на бравата,
И вика, така ще знаят, че има човек. Вика, като си това тръгваш. Това е уважение, означава. Да. Вика, уважение. Чакат. Уважение. И те всичките вътре, брат, се чуят, какво ще правим, как ще ходим до туалетна. Сутринта голем въпрос, това страшна дилема. Викам, пичове, спокойно. Викам, аз съм първи. Слагам халата. Ако има, викам халат, значи викам, никой не влиза. Да, то, да, да. А всички толкова им са сере, че не мога да се сетат за кърпата, брат. Никой не мога да се сети, ей, дайте, сложим нещо на вратата. Е, винаги отворят, така ли? Винаги, да. Да, направо аз беше... винаги след туалет, но никой не влиза за поне един час. Е, ма така... не разбирам защо обаче. Що? Отворят, е пак затворя, викал... И викал, Лео беше тук, да. А в тебе, помириш и по-лобо. Това същата работа. Лео, това е жестоко. Брадър, кажи ми за това, бе. За пицариите тук в София. Вече си... не вече. Отдавна си с две. Две. Три, четири, две, пет, три, шест. Четири. Не, има четири заведения. Те са две в... Две са пицария, две са Leo's Pasta, кой е... Да. Да, сега скоро ще отворим на Paradise, нали, четвърта. Има в Ring Mall. Ring Mall и на Paradise. Да, и на Paradise. И работим. Как върви Leo's Pasta, бе? Добре, ядат ли паста в мола? Ядат, да. Даже ние за това сме затворили в квартал, този местенце, да. Къде е такова. Се местиме в Парадайз, защото виждаме, че в молови работа се е по-скъпо се всичко, по-скъпо. Но на същото време повече движение, има повече бизнес. Има че повече работа. Да. Работа имаме, не се оплакаме за работа. Добре, сега бях в Италия, ходих на Интер Барселона, заведохме Чичо Мончо. Много готино, страшен стадион, много по-хубав от тоя на Анкона. Да, така, сигурно, е по-добре от тук, от София. Да, е малко по-добре от тоя. На Боте Враца близко, но близко, не чак така. Исках да те питам за Италия конкретно, защото там ресторантите отварят в 8. 7, 8, вечерта, да. Гордо, да. 7-8 вечерта. Да. И работят там колкото може, докато свършат пресните продукти и затварят. Да. През деня не можеш да вземеш нищо никъде. На обяд също работи, т.е. в много рядко. Ние не намерихме нищо на обяд, човек. Некви банички са. От 12 до 2 часа е отворени ресторанти, да. По принцип. От ти там... защо в България не работиш на този принцип? Поне в ресторанта горе в Драгалевци, например. Бе, защо имаме работа, защо трябва да го правя? Значи, тук е кубаво, че просто хората... Вие сте свикнали нещо кубаво, че не ядете като при нас. Ние вече имаме така като религия, култура, че ядеме на обяд от 12 до 2 часа и после от 7 до 9 часа. Това е тези часове. Това са периодите за хранене. Периодите за хранене. И всички сме така. А тук в България, кога сте гладни? Това е най-хубавото. 3 часа, 4 часа, 5 часа. Да. И просто това е добре за бизнес. Защо? Просто, защо трябва да затворим и кога знам, че може всеки момент да дойде... Некой да си, да. Да си хапва, да. Слава Богу, вие обичате да ядете в ресторанти. Е, обичаме, да. Пари, да. Е, добре, тук повече ли се ходи в ресторанти, отколкото приемам в Италия? Защото там има много ресторанти. Нас, тези два пъти се... Айде, да речеме, на обяд хората са свикнали да ядем вкъщи. Ние свикваме много да ядем вкъщи с семейство. Mm-hmm. Вечерта излиза се на вечеря, а тук просто вие ядете винаги в ресторант. Обяд, след обяд, вечерта. Ние вече малко ги кара малко да свикнем на хората, че ние в 10:30-11 аз преключи. Да, не искам повече да има. Да. Защото ние обичаме да стоим много и на маса. Знам, но пак ние, че сме от другата страна, не обичаме много да ви гледаме в маса до много късно. Защо пак ние работим и сутринта сме на работа пак отново. А ние обичаме тук седнем, наядеме се и са почвате първа винце, те първа... Салата... Да, айде, дай още едни мезета... Поръчката не, като не клиенти българи са много, много са добри. Кой, в този ресторант, особено това в Малеви, си идвали много известни, брат. Да. Примерно ти днеска или утре чакаш Албано да дойде. Албано и Румина, да. Албано и Румина, power! Да, yeah, baby! Те са дошли много, много таки известни. Добре, изброй ми няколко. Значи, Ерос Рамацоти, Мумуа. Чакай, само секунда. Италианците знаят, някой им казва, има хубав български италиански. Някой го знае, защо питат. И те продуценти, да, или продуценти, организатори ги изпраща директно при нас. Като този случай с Албано и Румина, кой вече е третия път, кой идва при нас. Е, бати, аз не съм ходил толкова пъти. Да. Албано и Румина повече пъти. Аз не съм ги чувал и повече от 3 пъти. Така че... 3 на 3. А въпросът е, че е дошли примерно Вал Килмер. Вал Килмер. Да, Вал Килмер. Батман. Мумуа. Его там седи Батман. Мумуа също, кое е супер много голямо. Ние му викаме Мумуа. Да. Мума. Фриман е дошли... Морган Фриман? Да. Кога е два това в България? Е, преди много години. Слушай сега, взимаш моя телефон и като дойде някой от тия, казваш, тото намерил сега, съм ти за подкаста. Рамацоти два пъти дошли и сега вече ме отговор... Аз вече се познавам с Украина и така нататък и вече в април той ще дойде пак. Ерос Рамацоти? Да. Ерос Рамацоти, оня ден са похвали, че вече следва Натали Трифонова така в Инстаграм. Направо припаднах. Той си е такова. Той си е хитър човек. Шедони.
Аз той се приготви, той се приготви тук пъти. Кажи, че 23 април ще дойде. Да знаеш, че ще дойде с нея сигурно ще дойде. С Натка ще дойде в ресторанта. Добре. За нея Рикия. Други. А, съм готвили за Роби Уилямс. За. Какво е да е Роби Уилямс? Пата той Роби Уилямс, слушай, ме викат лист какво яде той. Алергени. Ето го, да, виж го. Да, пише там какво яде, какво не яде. Бате, само такива индийски работи. Леща, киноа. Варива? Я вика, бате, той е супер, много е здравословен човек. Такива работи. Аз приготвя цялото и аз е там пред тя. Той идва, гледа ми и аз, нали, се познавам. Вика, аз съм готвача. Той ми вика, имаш ресторант? Вика, да. Имаш ли меню? Вика, да. Отвори меню. Искам пилешки, пиле с картофи и такова. И аз вика, копали ти цялото това нещо, за кое го правя аз такова нещо. Да. Обаче, нали... Не мога кажеш такова. Да, пич се беше, да. Майкъл Бубле. Майкъл Бубле също съм готвили много здравословна кухня. Също. Много, много допадна такива здравословни храни. Но с Рамацоти си беше малко по-такова, по-претезнете, защото не знам какво иска да яде. Той, брат, я пица, хляб с малко прошуто крудо. Вика, защо ядеш такива работи? Вика, да не ми стана газ на концерта. Вика, аз тия лещи бобове, то ще упърди да, света. Да, той това си претезнява. Той Рамацоти ми вика, да не ми стана нещо в туалета на такова, до кога пее. За два пица. Аз се внимавам много. Добре, де. Моля да кажем, че... Най-известния, не най-известния, ама... Да, може би той си е... Не, бе, той, или то на то деца си с него е свичер. Той спада ли към световните звезди? Христо беше много яко, защо идва ли при мене в ето го. Точно тази снимка. Това е голем е това, бат. Отивам и аз го викам и вика... Ицо, вика, как си? Той ме гледа и почва да ми говори лошо за някои колеги, кои няма да ги споменавам от телевизия. Нали, аз казах, че съм ходили в Майами. Защо не ми се обади? Защо нямам телефон, брат. Пиши. И това, каза ли някои заведения, ми каза, че в Майами, не, в Мексико, беше в един ресторант, къде беше голям фен собственик. Да. И просто го покани той да отива там и той си поруча някой вино за 1000 лева. Нали, такива работата. И той край идва сметка. Е, вижда, че пише там за вино, 1000, такива работи. И той вика, майка, няма намаление, няма нищо. И дава пари. Плаща си. Плаща си, нормално такива работи. Но ми ще дойде собственика, вика, Ицо, може да правим една снимка? Вика, 1000 лева. И аз вика, наистина, Ицо, вика, да, накрай, снима си или не? Не. Не се снима, вика, скоди ли аз, не дава пари. Еми да. Не, бе, прав си е. Колко пари дали за снимката с книгата? Тук аз съм дали... Една вечеря. Една вечеря, кой заслужава много, защото за мен той си е... Съм казали как беше първи път, кой съм го видял. Бяха в Бургаса, тогава бях точно на години, бях малко по-олиган. 94-та беше, преди да влезе в световно, в Недзебар има матч. Да. Приятелски матч. Тогава аз има полицаи, свърши матч, аз съм влезли вътре полицаи, за да бягам при него. Знаеш, те идвали да ме искат да ме гонят, нали? Да. Такова нещо. Аз отивам при него, само го гушкаме и каза полицай, и той само ги спря полицай. И аз почне да й говори нещо на италиански, защото да. Той тогава с Парма има нещо такова. И той само кога говори на италиански ми прави така, като да иска да ме дава шамара. И вика, полицай иска да ме удари, той иска да ме удари, всички иска да ме удари тук. И аз прави такова, и здравко, тогава беше вратар. Да, е, идва и нали, аз малко говоря на български и ми вика, защо го дразни сега? И аз викам, аз не бута, аз съм фен на италианец сам. И той, когато чува, че съм фен италианец, да. Пак се върна при мен и ми гушка. Нали? Ми вика, ти италия ли си? Каза, да. А какво правиш тук? И почва да се говори ми, нали? Да. И от това има такава спомня. Аз съм го казал и разбира се, той не го забравя. Не, той не го знае. Не го... Изобщо толкова шамари се го дали, че... Той е раздал толкова шамари. Една помага. Имаше негови тенски, знам, че ти събираш тенски. Той ми подарили фанелка. Виж какво нещо е, брат. Оттам от полицията до... Колко е малък свят, да. Фанелка има от него. А първа фанелка, която съм купили, беше автограф на него в Парма. И съм го купили в един търг. Аз, нали, правиме просто такива колекция от фанелки. Знам, че ти събираш фанелки. Най-скъпата за мен е на Марадуна. Ама трябва ли да са ползвани? Трябва задължително да е от него използвани и автографа да има, ако има възможност, още по-добре. Не всеки обичам да има автограф. Но кога съм сигурно, че поне е от човек, който той ми ги дава, да. Не искам да има автограф. Имаш от кой имаш от Марадона? Тя е най-скъпата. Марадона, имаме Пеле, автограф на Пеле. Това са, мисля, най-големите. След това идва Ицо, кой, разбира се, той още е легенда.
Бербатов, голямите звезди. Имаме на италианци много. Да. Има на Бергоми на 86-та година. Много, много има, много фанелки. На България има на Гонзо, тогава, ага, кога да играе с Левски. И Манчев на ЧСК. Да, Бербатов и да, имаме. ЧСК, бе. ЧСК, научи го. Не, ЧСК. Не, ЧСК. Не, защото в Италия казваме ЧСК. Знам, ама там тук си в България. И казваме ЧСК, па. Виж колко е дълго. ЧСК, па. ЧСК, па. Аха. ЧСК, па. Да, много дълго. Ние се натрудняваме живота, да го казвам. Буквата К е капа. Капа. Затова мама на капа. Робеди капа. Има ли фанек, какво се казва? Робеди капа, да. Аз никога не съм знал, че буквата така, макато не знам италиански, там изобщо не съм... Виж колко лайки имам, само дъщеря. Дъщеря, стоичко, бейби. Ей, да. Да. Бейби сто... Е, тя е една стоичи. Е... Една е, да. Крис е, другата си е... Ходиш ли си по Италия, бе? Аз? Да, ходиш. Е, два пъти на година отивам, да. Тебе, не те ли бяха канали в Big Brother-а там? Не, това беше Survivor. В Survivor, италиански. Да. Но продуценти тогава не са ми пускали от тук от... А, си реч? А, няма да ходиш, така ли? Не, не, не са ми поканили, са появили даже, са казали, че има чужденец. Той беше остров на известни, се казва. Обаче, ама ти си има... звезда в Италия, бе? Не, тогава беше идеята да покани VIP, но NIP. Тоест, VIP в чужбина, NIP в Италия. Non important people. Ага. В България беше идеята такова. И съм ходили в Милано да правя кастинг. И тогава, а наше си искал да отидеш? Аз съм ходил, защото много яко. Това готов си за Survivor? Е, тогава беше... Бях по-млад, може би, нали, черкото искам да наслата. Да, беше много яко, обаче. Аре, дай удари едно рамо да направим с некои италиански рапър некои трак. Survivor. Survivor да направим. Неква песен, няма правя Survivor с рапър. Али сугер! Ти ли сугер? Айде. С кой италиански рапър би било готино да направим песен? Такиви, кои са много голями, може би Фабри Фибра. Фабри Фибра, ти си ми казвам. Маракеш, още един човек. Маракеш е в Африка, в Марокко. Да, да, а те сега момента Марокко тук. Марокко ли е Маракеш? Маракеш там, да. Обаче той си е много добър. Е, има много. Има и познати, може. Е, не, бе, тия хора не мога ние се докосваме от тях. Абе, при теб е идвал... Не, защо не? Те искали да излиза при теб е идвал... Салмо. Един рапър много голям, кой снима в Бояна. Салмо. Салмо. Много добър рапер. Той, не ги знам тия, правят ли арен армеец? Той виж друго, пускай, више, правите, више, не, той прави наистина като армеец. Пусни ми само там е. Това, и пиши Салмо. А ти, а Манескин? Знаеш ли за Манескин преди да станат? Аз знаех за тях, примерно, знаех от Текст Фактора, да. Но не очаквах, че чак па такава копа ще избухна. Да. Салмо. Добре, още малко ще изчакам. Няма яда. Сега по-голяма работа. И пиши Лунеди до него. Лунеди. Копале, той едва го прави на български. Лунеди. А, така има, го виж го. Не, лайв първото. Това цялото се снима точно тук в, в София. Ето го. Копале, то е много известен, 5 милион гледани. Е, тя между друго една такова. Обаче да я покажа тук как е сниман в такова, как се казва, в Бояна. И аз бях точно до кога снимам. Това е звук, бачи. Айде да го видим. Това в киноцентъра. Ето го, виж го. Това е кинопродукция това. Е, филм, бата. Кажи, бе! А вижте Рима как са го направили. Че вече е счупена цялата. Лондон. Е, това аз съм ги рисували тези работи. Бате, ще ма страйкнат за това. Какво означава? YouTube ще ни свалят видеото. А, така, значи по-добре да ги махаш. Да, по-добре ги махам. Махай. Лунеди, страшен рапер! И с него може, това много яко. С него може, обадено сутре, че имаме едно демо. Виж тук да яде пицерията, да се знае той. Както дойде в пицерията, кажи, брат... И аз съм снимали тук, какво бе? Ало. Не, готино, интересно е. Интересно е. Добре, ти сега що не правиш песни на италиански за Италия? Аз го правя последните, не си ги чували явно. Ти не да, вече съм гимнал, защо не са правиш ги в Италия? Не, защо в Италия разбира, че май трябва да си такова малко, да си продаваш малко. Да. Малко е изложено там ситуация. Малко като тука, нали, с голям лейбъл, да си... А там трябва да си прикачен към лейбъл? Трябва да си прикачен при лейбъл, да. И вече тук също е, озвен някои екстри като вас, примерно, но
сигурно си усетили това нещо, нали, че по принцип ние за това сме били в класация с 4D много време. Или заради Вирджини? Те са помагали много. Бо те бяха много хубави песни, защо да... Напротив, бяха си много хубави. Лео Део Раф и играта. Беше да. Супер комик. Да, беше симпатични, да. Да, беше готино. Хубави. Даже в един от, вашия, един от вашите клипове, Любен Дилов син, беше със синя бърда. Кой беше то? А, да, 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 да. Да? Лео Део Раф и играта. Не, беше, но там под подкрепа си е доста голяма от такова. От... Като има лейбъл. Е, да, защо... Нали, да си на първото място за... Ние не имаме лейбъл. За... Е, вие сте, сте били доста на първо... време на първото място. Не. А, не. Не сме, бате. Те правят... Четири идиоти. Квото е, квото е възможно виж, да ни спрат. Виж ги само, виж ги само. Ето, тук, бате. Това е готино, бе. Беше да. Много готино. Рафи е страхотен. Това наистина е страхотен. Рафи беше тук, а не? Да. Рафи, брат, за мене... И как сяда тук и той, че е да... Еми, то е тясно, но той да. По-висок, така по-браса. Му висеха му кръченцата. Защо на мен ми е ниско? Рафи, брат, за мене, Рафи е най-добрият изпълнител в България на живо. Той си е не само... Той всичко е, комплет. Ако сте някъде, където има, има лайф на шумен. Рафи... Има и в Шумен, къде да било. Ако не, има шумен, лайф на Рафи... Шумен. Шумен. Има нос, сътворен нос. Трябва да... Как се сформира тази група, бе? Ми... Как стана това? Някои пари са дали явно. Да. Кепи са дали някои пари. Рекламна група ли беше това? Не, тогава сме... Ние имаме, имаме песента с Део и играта, различни песни. Ние сме ходили в Вирджиния да направи песен с тя. Е, те ни казали, виж, Рафи, за вас е добър човек, може да направим. И тогава викаме, ето, играта вика, значи сме готови. И сме направили песента, имаме парички от Хепи, тогава да. Са дали хубави пари. И сме направили два песни. Мистер Команданте и тази. Кой е продуцент на това? Virginia Records. Да. И... чакай, а кой пъти клипа? Хепи. Ами те какво са продуцирали? Не ги разбирам тези работи. А, добре. Ни пееме, изпълняваме. И, най-добре. Да. Така е. Но сигурно той е взели пари да направи тези данци. Ето, Любен Дилов, да. Всеки си взели някои кинти. Любен Дилов. Но беше кула, защото ходиме, помня, че бяхме на, на The Voice и тогава беше директор там, някой, някой кой не казвам името и ходиме и викаме, хора, та песен е увратителна. Ако не беше за Вирджиния, няма да ви я пускам. И тогава съм разбрали, че може би, че да, наистина е. Че такова, директорите, да, директорите на телевизионния радио. Да, ама те там са били малко повече рок, нормално, че няма как да обича тази. Тази деменциална песен, кой обаче е нормално, че човек, кой обича рок, няма ти каза, че това е яка. Не, обаче, не е неговата, обаче се я пее хората на концерт и помня кога. Винаги става купон на тази песен. Да. Винаги, винаги. А с Криско как стана идеята? Я дай... С Кристиан Танев беше... Ние бяхме на хит тогава с играта. Имаме, имаме Айде на морето и тогава въртиме различни дискотеки, пееме концерти и така нататък. Да. И той си беше също такова нещо. Той си, сме, той сме, той си беше супер. Да, и си мислим, че това може да бъде много хубава комбина. Да. Аз съм намерили спонсор, като винаги това е моята работа. Намерили ти, спонсори, така правиш. Да. И тогава съм го предложил. И се кефи много та, в тази комбинация и сме направили песента. Но честно да ти казвам, не сме клип, сме го направили разделени. Той да, се снима един виждам, ден, че в клипа ви няма заедно. Да. Да. Това винаги били така концепция. Даже на концерт сме го пели, може би само на Кока-Кола. Заедно. Сме направили, да, такова сме пели заедно. Не сте я пияли толкова пъти заедно, така ли? Не, не, не. 4-5 пъти сме пели заедно, няма друго. Хубава песен и до сега... Пели още, да. И до сега се пее. Да. И се действа. Значи, Лео, ти си опасен. А, братле, добре. За да приключим. А, живеем в комерциален свят. Точно. И факта, че нали, много от песните, които кажеш, имат спонсори, какво си направени са като, като проекти, защото да. Би било добре нали, имената да се обединят за едно такова. Живеем в комерциален свят. Тъй като живеем в този комерциален свят, на принципа, много хора гледат нещата само за да разберат колко пари са изкарани, дали се изкарват да. Пари, дали се случва това нещо. Да. Но не искат да потърсят човешкото. Не искат да потърсят онази част от, от, от историята, която ти кажеш, продавам си колата, нямам какво да, нямам какво да ядеме, не хода на училище, защото предпочитам да работим, за да изкарваме някакви пари, за да имаме да ядеме. Нали, от чистата нула да. До, до, до сега. Да. Нали, защото те сега са такива, не искаме да сме Лео. Да. Искаме да сме като Лео, да имаме ресторанти. Но не знае какво съм бил преди, да. Пътя. Не съм къде съм минал, да. Точно така. То път трънлив. Накрая има
има хепи енд. Но всичко е в цифри. Е, ти го виж сега въпроса. Ти са от нулата, тогава, от тая нула, цялата тая битка догоре, в момента милионер ли си? Не, милионер не, но да речеме, че вече имаме спокойство да спи без да давам пари за найем, което това е, може би, най-важно. Имам пари да сигуряваме децата да учи в училище, английската училище, кое това са доста хубави пари, кои се даваме. Оттам насам колата, мислиме, още има 2 месеца да плащам. И я купувам аз. Да, после ще ти я продавам. Ми я дадеш на мене. Да, ще ти продавам. И нищо. Другото, кое имаме в банката, са цифри. И сега това важното. Да. И сега важното. Дали имаш милиони или немаш, исках просто да кажеш, че това няма значение. Е, да, точно това цифри са. Това да. Няма значение. Защото в този комерциален свят то трябва да се и чуе това. Да. Трябва да кажем, това няма значение. Ти си ги направил тия цифри, за да имаш това спокойствие. Да. Децата, училището, храната да. И нищо отгоре. Може да имаш за отгоре, но това не е важното. Не е важно. Важен е пътя. Важно е от нулата. Къде си тръгнали? До сега си пристига. Да. Кой още трябва да пристига? Но... Е, това искам. Винаги това ми се е искало, когато хората ми гостуват, да говорим повече за пътя. Не толкова за финал. За мен трябва финала, да имаш амбиция. Това е първото. Защо ако ти мислиш, че от тук си тръгнали и вече си пристигали, това означава, че вече си загубили амбиция. Сами откъде си тръгнали, докъде още трябва да пристигаш. В този момент аз съм в страдата. Нали, това е идеята, че да. Търсиш новите емоции. Като примерно един човек, който няма чифт обувки, утре има новите обувки, той сигурно иска и новите. Нали? Това е нормално. Човек като мен, че има примерно 4 заведения, ако има сила и възможност, тя да направи 8. Но тук липсва, да. Липсва ти вече ръка, липсва ти хората, доверие от хората, така нататък. Нали? До тогава разбери, че явно не може да го направиш това нещо. Но ако не може това нещо, трябва да търси нещо друго, за да ти да се кефиш, да намериш някои емоции нови. Защото ако моята работа е само ресторантьор, има един момент, къде вече стана скука. Работи в кухнята, работи, да, давам храната, ето го, приема, давам храната на този, идва звезда. А, това вече ме кефи, отиваме, правя да. Нещо по-различно, нали, това нещо. Обаче, винаги седи там, така че винаги търсеше нещо ново. И за мен това е да си амбициозен. А музиката? Музика аз продължавам да правя. Тя каква част живее, тя каква част има в живота, тя успокоява ли те? Ти ти казвам разликата. Аз съм малко, тогава съм го казал и на играта това нещо и на Део също, че аз в момента не правя толкова много песни на български език и благодаря на играта, че пише текстови, бате Пешо, че да. Ме помага, така нататък. Но вече идва този момент, къде чувствам, че аз искам да продължавам да пише песен, като беше от начало, защото другото си е на твой майчин език. Да. Да казаш една дума с твоята рима, да има истина в думите. Скрите, защото аз някой път пея нещата, че още не знам какво пея. Но пея, защото беше писано от бате Пешо или играта да. И не знам какво означава. Но го казвам, защото той трябва да го казва. Разбираш ли? Да. И това си е различно. Така че продължава да го направя. Даже скоро ще излезе Аркобалено, новата песен, кой ще излезе с видеоклип. Тези песни, които ги правиш, да? Те не са за пари. Те не са с комерциална цел. Не са спонсоризирани от никой. Това всичко е фейк, примерно. Ето да. Е това песен, е в неговия канал на Лео. Да. И са... Аз си ги продуцирам и го правя за кеф. Разбира се, тук не фърли ми 10 000 лева, но с Шошо, ето, примерно, избиране на кастинг на артисти и така нататък. За мен лично е вече повече нормално, разбираш ли? Да. Да вземеш места, да плащам найем, такива работи. Айде да кефиш. Си обърнем ролите. Не. Айде да си обърнем ролите. Как? Айде да направим песен с теб, която ти ще ми напишеш текст на италиански. А, това ме кефи. Каза ли го по телевизия, вече трябва да го пее. Да, аз няма да знам какво пее. Тоест, аз ще пише текста на италиански. Да. И аз също на италиански обаче. Да. И ще я пуснем в Италия. Е, да, тук в България. В България, разбира се. Е, ние ще я пуснем и тук. Но да потърсим пазар за нея в Италия. Е, значи аз имам една песен готова. Ти, аре, бе. Да се ни е рапер много голям. Италианец. Ще ми напишеш и куплет. Е, ще ми третия куплет. Ще ми напишеш ли? Е, да. Това ще е много яко. Знаеш, никога не съм пял на италиански. Текст се на пее, чувам. А, не, окей. Защото ти си пели на Тициано Феро един път.
Е, не бе, това аз не знам италиански. Стрелен италиански, да. Да, е като, като моето български е почти. Да, пердон. Да. Си който е фато, фато е бе рок и роско. Е, я го знаеш. Така беше регала ми суризо, ти пурко на рост. Да, да, това си е и така. И продължава да ги я прави. Аз бях Манескин, аз бях камъка в маскирания певец. Да, и не, да, да. Не да. Съм казал, не съм казал една дума на италиански, брат. Дори не знам дали съм казал нещо на италиански. Те го упрекваха тогава камъка, не знаеха, че съм аз. Как мога да не мога изпея песента на италиански? И там ли се спечели? Не, не съм спечелил. Е, на... Как се чувстваш? Кажи, на... я, кажи, кажи. Как се чувстваш? Гадно ли ти е, нали се? Не, не, не. Не, да. Отпаднах на полуфинал, брат. Е, за това, за това. Да, отпаднах на полуфинал, ама аз изобщо не съм очаквал да стигна до там, защото аз не мога пея. Да. А пък останаха само певци и трябваше много по-отдавна да ме елиминират, ама... ама не става, брат. В смисъл нещо не, там, каже хората. Те там да също са имали така наречена покана, но... Маскирани. Има страх, брат. Трябва да имаш гласа, трябва да, е... трябва да помниш текстове, може би... Там, немаш, да. Там нема аутокю, нема нищо. Да, нищо. Там... Е, това. Може, да се... това. Може да стане по-такова, по... антиреклама на място. Такова. Защото Бате Пешо има на пес... една, една програма, се казва Глория, не знам дали знаеш. А ти върчих си Глория ефекта. Да. Глория, да. Глория, деде говори, че тук имаме страшна драма с Глория. Кали ми беше на гости и си yeah, говорихме... Дисинг имате. Дисинг. Никакъв дисинг. Аз казах, че не знам песен на Глория. Ти знаеш ли някоя песен на Глория? Всички. Кажи ми една. Е, това. Точно... Не, сега да. Текста не ги помня. Не, бе, всички са така. Всички да. Не помнят песните. Обаче има страшен глас. Е, па това моля го спориш. Аз си дявол, отвори ми концерти. Да, страшна, не знам дали го знаеш. Да, страшна певица. Да. Обаче ти сама етапиш с ефекта, му викаш Глория ефекта. Да, защото има много голям глас, да. Да. И той Бате Пешо може да пееш. Той ще ти го направи като той си на мелодинчето, так, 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 так. Той после е... пееш като звяр. Той си е бог на тази музика. Как открихте Бате Пешо? А, играта. Не, да. Къде беше е... от другото студио? Кога го видях? Мозенец. Мале, да, и аз бях така. Мозенцето. Или вие сте люди, или аз. Или вие, или аз. Да. Но беше много яко. Да. Лео, братле, благодаря, че ми беше на гости. Благодаря. Това е едното. Да. Друго, по принцип, ние с тебе, като се видим, освен смешки си говорим и тия сериозните неща, както са преди малко понечи да го направим. Обаче, това си остане за нас. Това си е нашето лично нещо, така че чакам песен. Добре. Казал съм ти. Казали. Искам ти да ми напишеш текст на италиански и аз да пея с тебе или там с още някой. Както добре. Прецениш ти се, да? Да пуснем песен, в която пееме на италиански. С видео. Да, да. Да, добре, съгласен съм. Съгласен съм с видео да направим песните. Това ще бъде много интересно. Ще видим. Сигурно никой няма го слуша, ма се тая. Иска да кажа, че Мария Илиева има една песен, която съм писал и текст на италиански. Верно? Да. Коя? Казва се... Да, как не? Не. Не се тая. Не, се тая. Има песента, която се казва Il destino è con te. Има в YouTube. Има Il destino è con te на италиански. Текстът беше писан от мене с помощта на Лучия в леглото в Бургас. Бяхаме и пише ми текст. И но, на нея много се кефи. И знаеш какво стана? Тя отива в студио на Монте. Mm-hmm. Записа песента mm-hmm. и аз изненада. Взели песента и направи по-дълга и пише комплет на рапър вътре. И тя много супер се кефи и я пуска така в албум с фичуринг Лео. Си ръч, ти имаш песен с Мария Лео? На италиански, да. Ти си играта машина. Бате, ти си насякъде, аз ти кам. Да, така е. Да, еми, знаеш какво? Предлагам ти да се видим пак в Big Brother, ако ни викнат. Три. Не знам, а ти си направил VIP, аз All Stars. Не знам дали може да има един. Но може някой друг да е реалити. Аз мога за All Stars. Survivor, защо не? Аз? Survivor? Не. Що не? Би било интересно. Да. По-скоро некое друго, да? Ама може и това. Що не? Survivor ми е интересен. И друга вариант е в Сърбия да отиваме. За друга. Да. Прием Камеров. Те там има и италианец, има всичко. Да, има всичко, да. Приключение. Благодаря ти, че ми беше на гости. Е, аз си изкарах си супер, купи си билет за 15-ти. Разбира се, ще вече ти е купено. Ще ти дам, бе. Купено е, купено вече. Ще ти дам един и се направим снимка с нея. Пъти ще паша с готва. Добре. Ей, некои път аз трябва да ти сготва. Знаеш как готвам? Да, да, пей. По-добре. Да не рискуваме, бе. Готва, бе. Ще готкам. Добър съм, бе. Един единствен път само ще ти изготвям. И край, вика. И няма повече. Как ти казвам? И приключваме. Там оставаш. Да. Благодаря, че ми беше на гост. Изкарах си невероятно с моя вер Лео Бянки! Уу!